да бъде на името Ти, Триединни Боже, Отец, Син и Свети Дух, поклон на святото Ти име, Свята Тройце. Благодаря Ти, Господи. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Да, Господи. Молим и Те, Отче Святи, погледни милостиво над нас. Амин. Ние всички до един сме грешни човеки, но погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Агнец. И приеми ми, защото сме дошли при Теб, за да ни помилваш, за да ни простиш греховете, за да ни цариш, за да си спомним за жертвата на Твоя Син на Голгота на кръста. Алилуя. За да ядем от тялото и да пиеме от кръвта на Господ Исус, за да бъдем съпричастници в Неговата слава. Алилуя. И да устоим до край, за да насладим вечния живот и през вечността да гледаме славата на Господ Исус Христос, която му бе дадена преди сътворението на света. Затова те молиме, помогни ни, Господи, да се събудим, да се свестим, да се опомним, да се покаем, да се освободим от приемците на дявола. Да, Господи. Сега те молиме, Господи, за това събрание, освети това събрание. Слава на име. Молим и Те, Господи, ако тук има магиосници, гадатели, врачки, сатанисти, антихристи, лъжехристи, моля Те, Господи, да ги докараш до спасително покаяние и да ги, или да ги изметеш от това събрание. Да, Господи. Господи, ние Те молиме и за нашите домове. Запази домовете ни от Сатана, от Антихриста, от лъжепророка, които в последно време са много нахални. Да, Господи. Молим и Ти за нашите сънародници по целия свят, там където са пръснати. Молим и Ти да им помагаш и да ги пазиш от всякакво зло. Да, Господи. Благослови подобни събрания в този град. Алилуя. В цялата ни страна. И в целия свят, където ще се чете Твоето вечно Слово. Амин. Където ще се принасят молитви в името на Твоя Син. Алилуя. Бъди милостив, Отче Святи, наклони ухото си и чуй молитвите на всички християни по целия свят. Особено Те молиме за болните, за тези, които са в болници, тези, които сега ще влизат в болници. Ние Те молим да ги придружаваш, да бъдеш там с тях, Души Святи, да ги насърчаваш, да ги пазиш от погрешни диагнози, от погрешни действия и лекарите да благословиш ръцете им, труда им, това, което вършат, за бъде за Твоя слава и за добро на Твоя народ. Благослови страната ни и народа ни, благослови България, благослови този град, в който живеем, да има мир в този град. Господи, Амин. Молиме Те да очисти църквата си от хитреци, които се правят на бедни, които просят и лъжат. И Те молиме такива лъжци да ги разкриваш и изобличаваш. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме. Души Святи, молиме Те да ръководиш това събрание. Амин. Исусе Христе, Сине Божий, благослови ни с Твоята благодат, защото да, без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Амин. Молиме Те, помилвай ни. Господи, благослови ни. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. Милосердна сестра придружава болна. Болните, които ще влизат в болница, милосердна сестра ще ги придружава. Коя е тази милосердност? Ами, Божият ангел. Защото в болниците има какви сестри? Медицински сестри. А Панчо каза милосердна. Да. Али преди 9 септември сестрите се казваха милосердната сестра. След 9 станаха медицинската сестра. А и медицинската може да бъде милосердна, но може и да не бъде милосердна. Защото някои медицински сестри съм чул от устата им, когато казвам, какво пищиш, какво пъшкаш? Това е болница, това не е сладкарница. Мислите ли, че тия сестри са били милосердни?
Докато други сестри, за които майка ми ми е казвала, други са ми казвали, като каже, ох, тя си чете Евангелието, вика, преди девети, чете си Евангелието, ох, тя търчи, какво мислиш, какво? Много съм задна, дай ми малко, не може до сутринта, не бой се, ще издържиш, преди тебе толкова много се издържали и ти ще изкараш до сутринта. И те утешава и дойде, какво миличка? Какво миличка? И аз като лежах, там и ме оперираха и много ме болеше главата. Отивам при дежурната сестра, викам, много ми боли глава, дай ми един аналгин. Тя краката на масата е дива, пуши цигарата. Абе, отде ти знам аналгин, бе? Оли там си намокри главата с студена вода и ще ми идва. Откъде ще дам сега аналгин? Обаче дойде още една сестра, друга. И аз се прибрах стаята и по едно време другата пристига. Вика, на ти едно аналгинче, вика, ще ти мине глава. Разбирате ли какви хора сме? На какво състояние се намира нашия народ? Тук не е платкарница, тук е болница. Пъшка и се не бой. Така. Песните предлагайте вие. И ви моля, в понеделник много хубаво пяхме, като ви се накарах, че трябва да се вслушваме и се вслушваме и песните излезаха много добре. Слушвайте се, не се изхвърляте напред-назад. Oh,
Yeah.
6. Събудих. Ви се изписа пред мен с големи букви. Подлостта е основно качество на грешниците, на развратителите. И затова ще трябва да прочетем първи псалом. Отворих в интернет да видя какво пише и сега ще прочетем нещо. Не знам защо Господ ми даде това нещо, аз мисля, че и друг път ми е давал такива неща и трябва това да проповядам. Аз знам, че по църквите се проповядва за Божията любов,
и ние пеяхме за Божията любов, но Господ има нещо против нас, защото по църквите е пълно с нечести. И сега ще видим какви са качествата на подлостта, защото може да се разминеме с Небесното царство, да си пляскаме, да си пееме и така както си пееме, така може да се събудиме, дето не трябва. И по-малко ще говорим, защото знаете, че днеска имаме специално служение да си спомним за Христовата смърт, за кръвта на Исус и така да започнем и да прочетем първия псалом. Блажен е оне човек, който не отива в събранието на нечестивци. В пътя на грешни не стои, сборището на развратители не седи. А в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй. Но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят в съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестивците ще погине. Амин. Тя може да седне. И така, основно качество на нечестивците, на грешниците и на развратителите е подлостта. В интернет, като написах подлост, срещу нея излезна. Лицемерие. Помните ли какво казваше Господ на фарисеите? Лицемери! Лицемери! Какво казваше Йоан Кръстител? Кой ви подсказа да бягате от Божия гняв? Кой ви подсказа? Лицемери! И по-надолу, това, което съм прочел в интернет за гордост, за подлост. Вероломство. Задачата на подлостта е да съсипе вярата на човек. Да го подмами, да го излъже и да го съсипе. Вероломство. Борбата е за вярата. Там е вярата, там е борбата. Святия Дух произвежда от гностите, от пропадналите грешници и ги прави светци. Лицемерието от светците прави подлеци. От светците прави подлеци. Нека да ми си сърнат, ако щат, но точно това беше работата на партията и на държавна сигурност. От святите мъже направи доносници и подлеци. Вероломство, изневяра. Обещаваме пред Бога и тия човеци, че ще служиме и ще бъдем верни на Бога. И като ни предложиш една по-голема сумичка или нещо такова, и ние сме готови да отстъпим. И затова подлостта още е вероотстъпничество и предателство. Какъв беше Юда Искариотски? Какво направи? Защо стана предател? Заради материални облаги. Това не е случайно. Не е случайно. Не е случайно. Дявола каза на Господ Исус Христос: виж, всичките царства на този свят ще ги дам на теб, но от теб имам само едно нещо искам. Да ми се поклониш. Всичките материални средства и духа пропадат много християни. Заради материални средства, заради пари, заради служби, заради привилегии,
хората отстъпват от вярата и стават предатели. И стават доносници и предатели. Пишат донесения, не доноси, защото е срамота доноси да пишат, и Държавна сигурност им казва да пишат донесения, донесения, а не доноси. И така хората стават предатели. От какво? От отстъпление от истината. Какво каза Господ още на Авраам? Бъдете свети, защото аз, Господ, вашия Бог, съм свят. Това иска Господ. Свети ли сме? Дали сме свети? Като чета тия качества на подлостта, не знам, Господ е нещо разочарован от днешните християни, защо ми го написа, не знам. Вижте какви качества са на подлостта синонимите. Предателство, изневяра, вероломство, отстъпничество, безчестие, безчестие, нечестие, низост, срам, мърсотия, гадост, гнусота, лукавство, ехидност, подлизорство, двуличие, коварство. Прочетах некъде, че подлеците са глупаци, които си въобразяват, че лъжат другите, но в действителност лъжат себе си. Подлеците са глупаци, които си въобразяват, че лъжат другите, но в действителност лъжат себе си. В Матея Господ Исус Христос, 5 глава, казва: бъдете съвършенни, както е съвършен вашия небесен Отец. Апостол Петър казва: бъдете святи. Апостол Павел: Бог ни призова към святост. Второ Петрово: да се намерим пред Него неосквернени и непорочни. Това иска Господ. Непорочни! Непорочни. Откровение. Праведният нека върши правда, а святият да нека още се освещава. Това иска Господ. От нас. А жената ще се спаси чрез раждане на деца, ако пребъде в вяра, любов, в святост с целомадрие. В святост с целомадрие. Така, има много други стихове, които можем да прочетеме и трябва да знаем, защото ние си говорим, говорим, говорим и си тъпчаме на едно място. И какво обаче сега трябва да правим с тия нечестиви, а развратители, развратители и грешници? Какво трябва да правим с тия развратители, грешници и нечестивци? Как трябва да се отнасяме с тях? Как? Отговорът е с любов. А кога ще ги обичаме? Когато ги тупаме по работа и казваме: не се притеснявай. Е, Бог е любов, голема работа. Изневерил си на жена си, голема работа. Но аз съжалявам, че много евангелски църкви четат Библията без Исус Син Сирахов. Но в тази книга е написано какво става, когато един човек изневери с вярва, с семейна жена или с семейен мъж. Какво става тогава? И аз ви казвам от опит. Знаете ли какво става тогава? Осквернява се брачно легло. И другия, съпруга, който не изневерил, Господ го прибира, за да не се осквернява.
И много вдовици много добре знаят, че мъжете са ми избрали, когато те са изневерили на мъжете. Защото Бог ги прибира, за да не живеят в мърсотия, за да не живеят в коварство. Да не живеят в коварство. Не е ли коварство това? Да живееш с мъжа си и да мърсуваш с други. Как може да бъдем святи, когато нощно време стоим пред телевизорите и гледаме порнография? Можем ли да бъдем святи? Можем ли след това да коленичим и да се молиме и да си представяме святи неща или ще си представяме гнусотиите от телевизията? Гнусотии! За съжаление, много хора го правят. Не само мъже, и жени го правят. Стоят зад телевизията и гледат гнусотии. И гледат гнусотии! Иначе се предлагат, представят, нали, за святи мъже и така нататък. Заведах сестра ми на една църква, евангелска църква. Пастирът се усмихна, много любезно. А, брат Петър, здравей, какво правите? Коя е тая сестра? Викам, това е сестра. Ами вие къде работите? Ами викам, аз работам за завод 6 Септември, а тя е в Радио София. Така ли? Браво, браво, браво! След два дни сестра ми я уволниха по непригодност от Радио София, а мен ме наказаха от 8 на 2 разряд. Браво, браво, браво! Какво е това? Какво е това? Подлост! Подлост! Много ми се радва човек. Ама много ми се е зарадвал. Много ми се е зарадвал. Защо Господ ми дава това нещо? Знаете ли що? Защото между нас има подли хора, които отиват и ни клепат някъде и дават информация. Какво каза Петър Вълев? Тук седеше едно момче. Трябва да говорим истината и тя ще ни направи свободно. Един много мил брат, даже ми е далечен родин. И Господ ми говори на сън, седа на последния ред там, слуша внимателно и отива от тук и те предава на един предател, който е пастир. И аз го извиках и му казах, ти защо идваш ми? Еми, аз ви слушам, много ми харесвате и така нататък. И като му казах това, той вече не стъпи. Какво става? Какво е това? И знаете ли как ми се усмихва? Аз съм ми казал, не ми се, да не ми се сърди там весела, че ми вика Пешко. Всички хора, които са ме наречили Петърчо, Петю, Пешко, се оказва, че са ме предал. Не се съмнявате. Нали? Са ме предавали, които са ме ласкаяли, са ме предавали. Казах ви миналия път, Аристотел, го попитали, как мога да ти стана приятел? Много лесно. Ако забелязваш недостатъците ми и ми ги казваш с любов, тогава ще ми бъдеш приятел. А не ако ме четкаш с голямата бадана, както това се случва. Най-великият проповедник, най-големият пастир, най-големият. Какво е това най-големият? Какви сме всички до един? Човечета. Човеци грешни. Грешни човеки. И затова дойде Исус тук на тая земя, за да ни избави от това лицемерие. От това лицемерие, от това дволичие, от това коварство. От тая гордост, от тая хитрост, че ще спечелиме нещо, като бъдем предадени. Завод 6 Септември имаше човек от Държавна сигурност, казваше се Стоянов. И той се приятели някак си с мене и стана много добър приятел и ме водеше по цеховете и по отделите, в конструктивния отдел, в
Просто е така на разходка. Ела с мене да минем през конструктивния отдел. Този конструктивен отдел работят примерно 100 души. И казва, много те моля да внимаваш, да бъдеш наблюдател, защото накрая ще ти задам един въпрос. И аз бех много наблюдател. Минахме пред целия отдел и накрая той ме пита, Петре, колко души работеха? И аз се замисли и казвам, ами видях на една дъска един чертаеше, а друг пишеше нещо, а другите какво правиха? Еми, ни пиеха кафе, ни решаваха кръстословици, други не знам. Е, как искаш тази държава да напредне? Как искаш, бе? Как искаш тази държава да напредне? Аре сега да минем в друг некои цех там, да видим какво става. Същата история. Сутринта, аз съм същия. Сутринта отиваме в 8 часа и сме на работното место. И един от моите колеги, бай Пешо, айде идем да пием едно кафе. Отиваме да пием кафе. Пиеме до кафе, седиме до 8:30. Поработиме малко, стане 10 часа. Айде, всички сме на кафенето. 10 часа на кафе. Един от нашите колеги отиде на работа в заводите Siemens. Започва там да работи и да се специализира. Върна се и казва, там не може да се живее, там не може да се работи, тия германци са луди. Защо бе, Марин? Абе, вика, подпрел съм се така на машината и той ми, проблем ли има? Там си има надзирател. Проблем ли има? Не, нямам проблем. Е, що не работиш, като нямаш проблем? Ма не, малко да почина. 10 часа има почивка. Нема подпиране. Панчо е бил в Франция. Има ли подпиране там? Така, за да стареш на машината и да мислиш. И сега, ние българите ще надминеме германците. Ще надминеме... Как ще ги надминеме? С мързел. С хитрост. Какво правяха и моите колеги около мене? Минава някой началник. Веднага всеки се паща, пуска, друга, въртат, всичко работи. Той влезе в цеха, гледа, ей, хоп, момчета работи, работи ме, друга началник. Излезе си, ония спира с друговете. Е, кого лъжи ме? Кого лъжи ме? Всичко това е в този голем грях, за който аз вярвам, че Святия Дух ми го даде тази сутрин, да видим какво представлява. Да видим, защото ние сме святи хора, ние сме светци. Ние сме светци. Кои са святи хора? Какви са качествата на светиите? Чисти! Чисти! Ако не се лъжа, може да греша. Нали, аз преди 60, даже 65 години съм учил за литература. Мисля, че беше Антон Павлович Чехов казва, в човека всичко трябва да бъде чисто. И тялото, и дрехите, и мозъка, и сърцето, и мислите, и чувствата. Така ли е при нас? При нас, християните, така ли сме? Казвам го с болка. След една Господна трапеза тук, някои хора се разболяха. И Господ ми каза, поне да бяха измили телата си с чиста вода, когато вземаха от тялото ми и от кръвта ми. Поне да бяха измили телата си с чиста вода. И аз дойдох и го казах и тук станаха 23 и казах, еми как да си измиеме телата, като ние от работа идваме направо тук. И се препират. Еми като не можете да си измиете телата, се разболяхте. И какво да правя? Не правим разлика между бесовска чаша, между кръчмарска чаша, и между Господна чаша. Това е святост, това е святата кръв на Господ Исус Христос. Никакви символи. Запомнете това. Няма символи.
Това е кръвта на Господ Исус Христос. Как става? Не знам. Не знам как става, но вярвам, че се преосъществява в кръв Христов и се освещава с кръвта на Исус. Казвал съм ви, видах едно видение имах, когато брат Количев се моли за чашата, аз виждам отгоре една струйка кръв пада в чашата. Коя та кръв? Кръвта на Исус. Кръвта на Исус. Както искате, вие си взимайте символи, но аз пия кръвта на Исус. Аз ям Христовото тяло. А ония, които казват, че това не е кръвта на Исус и не е тялото на Христос, правят Исус Христос лъжец. Защото той казва, това е моето тяло, това е моята кръв. И апостол Павел казва, и поради тая причина, че не различавате Христовата кръв, не различавате Христовата чаша от бесовската чаша, мнозина от вас са болни, а некои умират. По тая причина, от символите, може ли да станете болни? От некви символи. Ставате ли болни? Нема да станете болни. Ама нема да имате и да бъдете съпричастни с Неговата слава. И така, да се очистиме от всичките тия лицемерия, грехове и така нататък. Не знам дали в 2 Тимотея да погледнем какво казва апостол Павел до 2 Това знае, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото че човеци ще бъдат само любими, сребролюбиви, поклонници на финансовия просперитет. Само любими. Аз. Горделиви. Ние. Ние православните, ние баптистите, ние педесатите, ние горделиви. Хулници, хулители, хулители на началници, на управници, на царе. Тук се спра за хулителите. Българите сме страшни хулители. Има ли цар, управник, президент, министър-председател, който да не е оплют. Който да не е оплют. И какво говорим ние сега за управление? Преди промените. Тие управници всички са предатели. Конците ги дърпат от къде? От Кремъл. Сега, конците ги дърпат от Брюксел. Всички тия са предатели. Конците ги дърпат от Брюксел. Знаете ли кой дърпа конците? Сатана. Бог! Не е Сатана. Бог дърпа конците. Каквото каже Бог, това става. Това става. Всеки народ има това правителство, за което се е заслужил. Това е пословица, това не е от Библия. Ама то си и така. То си и така. Бог дърпа конците. Той дърпа. Той допуска, той е управлен. Той допуска да бъдеме под влияние на едни, под влияние на други. Ако казва Господ, слушахте Словото ми и изпълнявахте заповедите ми, тия, които ви притесняват, щяха да ви се умилкват. Щяха да се умилкват на българите. Ама ние изпълняваме ли? И така, хулници, внимавайте, моля ви, внимавайте, защото и аз станах хулител, като казах, Желю Желев е ченге, агент на КГБ. И Господо е записал в книгата и ще ми съди в съдния ден и ще ме попита.
На 3 март 1993 година ти си казал, че Желю Желев е ЧГ, агент на КГБ. Каза ли? Аз ще кажа, да, Господи. А ти знаеш ли, че Желю Желев е агент на КГБ? Ами не знае. Ей, защо хулиш? Защо хулиш, като не знаеш? И сега, Бойко еди какъв си, она па не знам какъв си. Хулите ли? Кои? Ние, християни. Таме хулите. Не се занимавайте с тех, моля ви се. Не се занимавайте, се впринчите, ще ви впринчи дявола и всичко това се записва. Той е такъв оригин. И ставаме хулители. Към родители непокорни. Дали сме покорни на родителите? Дали ги почитаме? Най-малко да ги почитаме. Неблагодарни. Неблагодарни. Дали сме и ние благодарни или сме неблагодарни? Една вечер ми можех да спа и си мислех, абе аз благодарен ли съм на всички човеци, които са ми правили добро? И започнах да си мисля, да си спомням хората, които са ми правили добро. И открих, че не съм бил благодарен. Не съм им благодарил. Които са ми правили добро. Първия, който открих, след като завърших техникума, бех разпределен в село Метковец по разпределение. Аз се обадих до в Метисето на шефа на Метисето и казвам, разпределен съм към вас. Имате ли нужда от един нов механик? О, не, не, имаме си достатъчно. Моля ти се, търси си работа. Защото ако той се откаже, аз вече е право да си търся работа където искам. Благодаря ти, викам, че си имате достатъчно механици, обаче търса работа никъде не се намираше. Не е като сега. Не можеш да намериш работа. Първо искат да ли си член на партията. Второ ти искат удостоверение от единната организация. За да можеш да почнеш работа. И се намери един съсед срещу нас, живееше. Ела с мен. Лазар се казваш. Не съм се сетил да му благодаря. Той човек ми заведе в завод, Христос Минински, заведе ми при Катурвика. Това момче гарантирам за него. Честно, почтено момче. Приемете го на работа, сега е завършил техника. Позначихаме на работа. От тогава ни съм го видял, ни съм му казал здрасти, ни го... Обаче съм забравил да се моля за този човек, когато съм повярвал. Той човек ми направи добро. И така, да си спомниме какво са ми направили. Когато беха писали партийното бюро предложение да ме уволнат от завода, председателя на профкомитета, и той е комунист, скочил там на събраните и казал, стойте бе, как ще уволнявате този човек? Аз съм работил в неговата бригада. Вие познавате ли? Познаваме. Добър работник, много добър. Дисциплиниран ли? Дисциплиниран. Е, що се го уволнявате? Защото е християнин. Е, тако като е християнин, може и да е мюсюлманин. Това негова защита ме остави на работа. Аз благодарих ли на Райчо Каравасина? Не съм. Ама трябва да му благодаря и да се моля за него, ако е жив и здрав, да живее 100 години. И да... Има ли във вашия живот такива случаи? Има. Сега, съжалявам, че трябва да го кажа, но обаждат ми се по телефона сестри и братя, болни. И аз ги питам. Бехте ли членове на партията? Е, как до такива беха времената тогава? Бехте ли членове на партията? Ами те такива беха времената. Бехте ли членове на партията? Еми бехме. Знаете ли какво е това? Когато на мене ми предложи партийния секретар, там отговорни, дойдоха двама да ми бъдат, как се казва? Поръчители. Поръчители.
и да ме прават партиен член, аз ги попитах, мога ли аз, Петър Велев, да вярвам в Господ Исус Христос, да ходя на църква и да съм член на партия. И партийният отговорник на Боримира, майка и го познава, ОЗЕ полковник Владимиров, скочи, ядоса се и вика, не може! Партията е враг на църквата и църквата е враг на партията. Как така ще ходиш на църква и ще вярваш Исус Христос? Не може! Е, щом не може, няма да стана член на партия. Направиха специално събрание да ми оплюват, че съм бил загубен, че те ни гласуват доверие, че не знам какво, че не знам какви работи ми предлагат, а аз съм си въобразил, че съм повече от партия. Аз не мога да бъда повече от партия, защото аз не съм партия, аз съм човек. И така, партийни брати и сестри, моля ви се, ако още сте членове на партията, не можете да бъдете членове на църквата. Ели на църквата Христова в небето, ели на партията. Партията е враг на църквата. Църквата е враг на партията. Това са думи на полковник Владимиров, не мой. Това е истина. Оправете си отношенията ели с партията, ели с църквата. Има много честни членове на партията, честни хора, които са рискували живота си, партизани и така нататък. Те не са съгласни с тази постановка. Това решение 344 буква на Централния комитет на партията, да се обяви партията против църквата. Те не са съгласни, защото техните майки са християни, техните бащи са християни, те не са съгласни. Обаче какво трябва да правим? Ние се молим и за тях, ама те трябва да се определят. Ели с църквата, ели с партията. Аз не мога да хуля моя Господ Исус Христос, за да членувам в някаква партия. Която и ще да е. Която и ще да е. Трябва да се определим. И така какви сме, ако някой от моите приятели са трапезници, хули моя Господ. И аз се усмихвам, какво става? Ма аз съм съучастник. Аз съм съучастник. Имах един много добър приятел. Идваше ми на гости. Аз ходех у него от тях. Един ден той се подигра с Света Богородица. Ха-ха-ха, Света Богородица. От тогава не го потърсих. Той вече не може да ми бъде приятел. Друг се подигра с Исус Христос и той не може да ми бъде. Трябва да си избереме. Ели Христос, ели Антихрист. Не може да се служи на двама господари. Не може. Казвам ви това, защото много хора си мислят, че може, ама не може. Когато се явим пред Божия престол, ще видим, че не може. Защото поради доноси на някой, заради него, не го вкараха в затвор. Поради доноси срещу мене, 4-5 пъти правят опит да ме ликвидират. Поради доноси. Кажете какво искате от мен, какво престъпление са направят. Ти си враг на партията. Ти си враг на партията. Аз не се занимавам с партията, но говоря истината. Това враг на партията и на църквата не съм го казал аз. Казвате го вие. Вие го казвате, другари комунисти. Че църквата. И тогава озлоби се срещу мен Владимиров, когато го попитах. Той идва в цеха, влиза и казва, всички християни са свине. Аз се мия на чешмата и го питам. Другаро Владимиров, може ли задам един въпрос? Да. Светите брата Кирил и Методий, отец Паисий, Васил Левски, свини ли са? Удари вратата и си излезе. Можем ли да бъдем съучастници? Вие съгласни ли сте с него? Ми не сме съгласни.
а той трябва да се съгласи с нас и да се покае, нека да му предадат неговите познати там. Ценка да му кажа, те се познават. Неговият дядо е бил евангелски християнин и когато му се е родил внук, той е викал нагоре: Господи, благодаря ти за внучето! Благодаря ти за внучето! Мисли ли, че той стане такъв антихрист? Трябва, скъпи брати и сестри, да се ориентираме и да се определиме. Защото ако лукавстваме, ще измамим себе си. Ще измамиме себе си. Трябва да се определиме или с Бога, или срещу Бога, или с Христос, или с Антихриста. Не може да се служи на двама господари. Един ден Господ ми каза: иди в църквата, Бачо Киров, и когато започне да говоря един пастир от провинцията, застани на стълбите. И го попитай: ти кому служиш, на Христос или на Антихриста? Ако излъжеш, ще онемеш. Отидах на Авона, беше брат Зарев. Викам: а, това откровение не е от Бога. Виж колко съм бърз да се съмнявам. Обаче той каза: тая сутрин ще ни послужи брат Корио. Заповядай, брат. Аз отидах и застанах на стълбите. И като застанах, той млъкна. Една минута, две минути, три минути, мълчани. И брат Зарев: аде бе, брат Корио, какво става? Няма мисъл, бе, мисълта вече. Това беше моето време да кажа, аз не казах. Аз не казах. И той като слезна, и аз отидах да го пресрещна, е така трепереше, целият трепереше. Дойде Зарев, подкрепи го и каза: той не е такъв човек. И той тогава се слезна, развика се срещу мен и вика: ти ли бе? Ти ли ще ме съдиш? Ти си отидел при баптистите. Да. Ходил съм и при баптисти, и при конгрешани, и при методисти, ходил съм. Но аз не си свърших работа. Наскоро след това този човек си отиде. И Господ в съдния ден ще кажа: бе, аз като ти казах там, ти защо не? Аз се стъписах. Защото пророците се водят: дай ми пророчески дар. И какво е това пророчески дар? Виждам брат Петър в бели дрехи, пътува и с една планина. Това е лъжа. Виждам колите в бели дрехи целият свет. Това ли Господ правеше с пророците? Не. Отиваш и казваш на председателя на Народното събрание: покай се, на министър-председател, покай се. Отиваш при пастера и му кажа: покай се, човече, станал си предател, станал си донос. Това е пророчество. Какво си мислите, пророчество? За гадаличките слуха. Не си изпълних и този човек си отиде. И такива служители. Не може. Кому е служил той? Господ ми откри. Казвам: Господи, кому е служил този пастир? На държавна сигурност. Този пастир е служил на държавна сигурност. Други са служили на доброволни отряд. Трети на партията. Има двама, за двама пастири ми е казано, че са членове на комунистическата партия. Мисля, че за трима имам откровени, че са масони, членове на масонска ложа и гадаличка слуха на хората. Знам, че ще настръхнат срещу мен. Нека настръхват, но да чуят, че в небето няма масони. Няма агенти на държавна сигурност. Няма. Може някой служител на държавна сигурност, ако се покая, да отиде в небето, но е сложна работа, защото той служител на държавна сигурност е бил вербовчик. Той е вербувал хората, той е служил на сатана, той е предлагал пари, средства, нали, пътувани и така нататък, за да може тая душа да се обърне от Христос към Антихриста. Не може да се служи на двама господари.
Не е възможно. Не е възможно. И в съдния ден ще кажем: Господи, ама ние бехме пастери, ама ние проповядвахме. И аз така се молих, аз ви казах. Точно на бъдни вечер Господ ми каза: плачи за пастерите, плачи за пастерите, защото отиват в ада. Плачи за пастери и владици. Плачи! И аз се пазара. Ма Господи, ти нали си милостив? Ти нали си много жалостив? Ти си много милостив. Ами те цел свят, цел живот са ти служили на тебе и на твоята църква. Нима няма да бъдат спасени. Нима няма да бъдат спасени тия, които цел живот са служили на църквата. Знаете ли какъв е отговор? За своето служение те са получавали заплати, като наемни работници. Някои са получили и пенсии. Някои са получили и пенсии. Платено им. Но за изневярата, за изневярата, за предателството, за предателството, за подлостта, наказанието е смърт. Наказанието е смърт. И нито песните, които ви пеят, и нито проповедите, които проповядат, и нито молитвите, с които се молят, ще бъдат, ще им помогнат. Ако искрено не се покаят. Какво значи искрено покаяне? Майор Рубен Николов ми каза: всеки ден идва тук и пишат доноси против теб и против Куличев и ви клепат и ние проверяваме. Вие се молите за болни. Е, ако молете се, стига болните да оздравяват. Ама до тук ми дойде от тия доносници. Той, агента, служител на държавна сигурност, каза: молете се, стига болните да оздравяват. А пастирите от 50-та на църква отива там и искат ние двамата да ни махнат и да прекратят събранието. Е, какво да кажа за тия хора? Какво да кажа? Защо? Защото техните пасоми ще ли да дойдат при нас? Ще ли да дойдат при нас? Еми, вие проповядайте по-хубаво от нас, служете по-добре от нас, те ще идат пак при вас. И така, какви станаха по-натам, според апостол Павел, хората предатели? И какви не боголюбиви, имащи вид на благочестиви, но отречени от какво? От какво? От силата. Ето, белег. Защото някои ми питат, как да ги познаем? Как да ги познаем? Как да ги познаем? Белега е в силата. И като дойда, казва апостол Павел: не искам да знам за вашето знание, за вашата философия. За вашата философия. Искам да ви видя сила. Искам да ви видя сила. И така ще ни познаем. Ако искаме да бъдем негови ученици. И тук, което каза Исус на апостолите. Те. Нямаха никаква земна власт. Апостол Павел беше фарисей. Ученик на великия учител Гамалаил, еврейски учител. Ако той си беше останал фарисей, можеше да стане и първосвещеник. Първосвещеник е равно на нашия патриарх. Обаче Господ го спре. Господ го спре. И този фарисеен, и този учен еврей после ще каже: всичко,
Считам за измет Христа да придобия. Всичко! Всичко считам за измет. А ние можем и да повторим думите. Всичко считам за измет. Дали можем? Да кажем няколко думи и за праведните. Само няколко думи. Те нямат нужда от много рекламиране. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивите. Пътя на грешни не стои в събрание, на развратители не седи. Това е първото качество. Второто. Закона на Господа е волята му. И върху неговият закон той размишлява ден и нощен. Ако сме правени, първо трябва да се отстраним от нечестивите сборища. От сборища, където се развращава и се говорят извратени неща. Този праведник ще бъде като дърво, посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне и във всичко, що върши, ще успее. Много хора ме питат, младите обаче, обикновено. Абе, чудо се, какво да кандидатствам? Юли и той същия въпрос ни зададе оне път. Абе, чудо се, какво да кандидатствам? Абе, чудо се, какво да работя? Абе, чудо се, къде ще ми бъде най-добре? Едни ми казват едно, други ми казват друго. Каквото и да учиш, каквото и да работиш, където и да се намираш, ако изпълниш първия псалом, ще благоуспееш. Във всичко, що вършиш, ще успяваш. Във всичко, що вършиш. Затова съвета ми, работи това, което ти е приятно. Не това, което не ти е приятно, това, което ти усещаш, каквото ти върви, какво разбираш. Всеки човек има някаква дарба, естествена дарба. Велеселил, Господ го надари да разбира от зидарство, от майсторство да прави скинията. Бог му е дал дарба. Имаш някаква дарба, някаква наклонност. И там работата е работи с удоволствие. И като извършиш тая работа, да чувстваш удовлетворение, а не да пъшкаш и да кълнеш. Удовлетворение. Всяка работа, която и да работиш, ако изпълняваш този псалом, ще бъдеш като дърво посадено при водни потоци. Ще преуспяваш! Ще преуспяваш! А нечестивите по-натам казва: не тъй е с нечестивите, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестивците е погибел. Погибел е, това е край. Това е край. Това е края. Брат Тимотей, тук ли е? Заведе ми, ходихме при една сестра, Роси. Роси, кой набор си? 1919. Знаете ли какво значи това? 1919. Значи 100 години. А ти си на 100 години? И да. И си бодра, и си жизнен. Да. А знаеш ли защо? Знам. Сигурно, защото Господ много те обичал и затова те е надарил с дълголетие. Да, но има още нещо. И аз цял живот винаги съм го обичал и съм му се покорявал във всичко. Е, това е тайна. Тайната. Какво е греха? Нарушаване на Божия заповед. Нарушаване на Божия заповед. Смеят ми се. Едни пастири си смеят ми. Кво си писал в този мирен договор? Нарушаване на правилата на движението като водачи на моторни превозни средства или като пешеходци. Това грях ли е? Грях е, разбира.
И граха, колко катастрофи става точно заради тия нарушавания на тия правила. И изпреварва без да има видимост. Повишава скоростта до неузнаваемост и катастрофите една след друга. Всяко престъпление е грах. Всяко нарушаване на Божия заповед е грах. А Господ грешници ни слуша. Така пише Библия. Този ден дойде една сестра полна от рак с разсейки по костите. И ги питам и те, нали, това са ходили там ново поколение. А правилният си, чрез вяра ще бъде жив. Ще бъде жив. Ами, ние разчитаме на 8 глава от Римляните. Сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Исус, ветерани, аз съм и царен. Това, нали го чувате по всички евангелски църкви? Чувате го, нали? Ама това са половинките от стиховете. А не се цитират целите стихове. Не се цитират целите стихове. Като отстъпиме от греха, като отстъпиме от неправдата, тогава кръвта на Сина му Исуса Христа ще ни очиства от всеки грех. Ако не отстъпиме, няма да ни очиства. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Ако се отклони, отклонява се за погибел. Кой се отклони? Праведният. Баптистите казват, че това не е вярно. Един човек, щом е спасен, край. Край. Каквото и да прави, той е определен за спасение. Това Калвин ли е? Не знам, аз не го знам. Той е определен вече за спасение. Каквото и да прави, и ми се обажда Димитър Царски. Вчера, по телефона, само вика една минута и цял час си говорихме. И тука ме пържи и двете ми стърли от тия телефони. Абе, дойдоха, брата, едни баптисти и казват, ти се карат с мен и виха, абе, нема бе край, щом си новороден край, каквото и да правиш, ти си Божия чадови. И бъдещите ти грехове, край, те са спасе. Той Бог ти е платил там на бъдещите грехове, вика на Голгота и така е. Така ли е? Не е така. Защо? Защото се цитират половинки от стихове. Сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса и живеят не по плът, а по дух. Ония, които живеят по плът, ще бъдат осъждени. Не се цитират това слово както е, а се нагласява на хората и се изпълнява това предупреждение на апостол Павел. И самите вас ще се издигнат мъже, които ще говорят изопачен, за да привличат ученици, да привличат повече хора. Не се притеснявай, елате тук, ще пееме, ще пляскаме, ще играем, ще скачаме. Некой ми каза, къде сега в... Къде онзи ден ми казаха, че... А той Митко Царски ми каза, че се е върнала някаква сестра Пазар Жих от Америка и казва, отстъпление е тотално. След службата има танцова забава. В същото място, където се призова Бога, се танцува рок, танци, танго и така нататък. Има танцова забава в самата църква. До нас още не е дошло. Ами и то, ако сме живи, ще го видим. Какво е това? Отстъпление. Как трябва да заставаме пред Бога? Със страх и трепет. А защо се оттърсваме от този страх и трепет? Защото ни казва, че това не е проблем. Това със сигурност. Даже една сестра от Пловдив ми се вади, брат Петър, идвам от Америка. Господна трапеза в шишенце и в нали, такова пликче, хлебче и
вино се продава в книжарници. В християнските книжарници се продава Господна трапеза. Това нещо се нарича симония. Симония в църквата. Да се търгува с Божиите дарове. Да се търгува с кръвта на Исус. Да се търгува с тялото на Исус. А защо се търгува? Защото казва, че не е тяло и не е кръв, а то е символ. И си купуват символи хората от книжарницата и няма нужда да ходят на църква. Няма нужда да ходят на Господна вечер. А какво казва? Трябва да се разчупи. Тук да се разчупи, да се разчупи. Господ да ни помогне да се опомним, да се свестим, да се видим къде сме, къде сме, да не се подхлъзнем и да кажем, Господи, ма ние ходехме там, на Болина Ливада, не ме ли познаваш? Аз участвах в хвалението. Има още качества на подлостта. В нея има гнусота, в нея има лукавство, в нея има ехидност и коварство и така нататък. Така пише в интернет. Нали? Не съм го забавал Библията, но това е качеството на подлостта. Качество. Да ни опази Господ. Не знам защо Господ ми го даде тая сутрин, за да се свестиме и да се видим къде сме. Лъжеме ли? Лъжеме ли, когато сме притиснати? Благородна лъжа. Благородна лъжичка. Няма така. Вероломство. Постъпваме ми вероломно. Хората ни имат доверие, а ние постъпваме вероломно с тях и ги подиграваме за това, че ни имат доверие. Изневеряваме ли на мъжете, на жените, на църквата? На църквата изневеряваме ли? Отстъпваме ли от вярата си, за да угодиме на някой, на властник или някой роднина или на къв да е друг? Отстъпваме ли? И вършили ли сме предателства? Предавали сме, давали сме и информация на него. Може да ви се е случило. Ако ви се е случило, трябва да го изповедате. Иначе отивате в ада. Това е, нема предатели в небето няма. Не се заблуждава. Няколко пъти са ме натискали да ставам предател. Първо, завода. Петре, даваме ти една карта, отиваш в ресторант Москва, ядеш и пиеш на корем цяла вечер и след искам от теб да записваш само хората, които идват от завода и там ядат и пият и разполагат. И като няма как да стане. Защо? Защото аз съм въздържател и да седа там 3 часа на една лимонада ще направи впечатление. Ей, Берт, не ставаш. Даме ти една карта, да ходиш на матч. Това са привилегиите. Предателите имат привилегии. Имат право на карта, на безплатна карта на градския транспорт, безплатни карти за ресторанта, безплатна карта за мачо. Викам, няма да стане, защото аз не се занимавам с мачове и не хода по мачове и това не ми е работа. Виж сега. Искам да идваш тук всеки четвъртък и да ми казваш. Това е Петков, се казваш от Държавно сигурност. Стоянов, един Петков. Оня, който ви говорим, беше Стоянов. Той е Петков, идва специално от Държавно сигурност. Ти нещо си казал, вика там за Лени, да? Нали? Нещо си казал против Лени. Ами ще ти кажа ми към какво съм казал. Един колега си е купил една книга Ленин, приятел, другар и човек.
И в тази книга, този човек чете, един електротехник беше при нас там, Димитър Станков, че на Ленин са му увеличили заплатата от 600 на 800 рубли. И той извикал касиера и главния счетоводител, накарал им се, наказал ги, задраскал 800 и си написал 600. И аз питам, другари директори, вие последвахте ли примера, дали сте леници, последвахте ли му примера? Той ми, чакай сега да се разбереме, вика сте. Тогава е било революция, тогава той е трябвало да дава личен пример. А сега да не давате ли личен пример? Цял живот да стоиш на Бога и да бъдеш осъден. Аз съм се насърчавал от неговите проповеди. Осъден. Допис. И чак когато отвориха досиетата, се оказа, че не са писали доноси, писали са дописки. Немам нищо против самия Динов. Аз казвам, Господи, каквото е писал против мене, от сърце му прощавам. Моля те и ти да му простиш. Дай Боже да му прости. Дай Боже. Казвам това, за да се стреснат хората, защото си отиват един след друг и те не знаят къде отиват. Те не знаят къде отиват. И ми се обаждат по телефона и казват, еди кой си пастир от проя, еди кой си, отиде в славата на Отца. Ма дали е в славата на Отца? Дали е в славата на Отца? Кой ще бъде в славата на Отца? Оня, който устои с твърдостта си, ще придобиете душите си. Който не се огъне. Който не се огъне. Ето го, на него също му предлагаха да се разпише. Няма проблем, един подпис. И на мене ми предложиха и казват, Румен Никола, ето го служи този подпис и утре заминава за Англия да учиш богословие. Като се върнеш, ставаш председател на 50-ти съюз или председател на Конгрешански съюз. Имаме ти доверие, заминай за Англия, връщаш се и ставаш председател на 50-ти съюз и на Конгрешански съюз. И аз викам, може ли да ви прочетете молбата до началника на Държавна сигурност, молба от Петър Иванов Велев, другарият началник, моля да бъде приет за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам всички заповеди и наред. А, как всички заповеди? Началника може да ми кажете за стрелям. Абе, как ще ви кажеш, ще ти кажа? Разписвай тук и заминай за Англия. В момента, когато гледах мястото, където трябва да разпиша, в мен проговори, вие кажете кой е тоя дух. Тоя подпис ще ти осигури квартира в Ада. Тоя подпис ще ти осигури квартира в Ада. Няколко дни след този разговор, един пастир от Конгрешанската църква, един пастир от Бачокиро, заминаха за Англия да учат богословие. И като се върнаха, един стана председател на Конгрешанската, а другия стана председател. Те си удържаха на дума. Те си удържаха. Но много скоро Конгрешанския горкия се разборява и си отиде, сега си отиде и другия. Но къде са отишли? Къде са отишли? Защо ви говоря това? Бъди, бъди смел, бъди твърд, с твърдостта си ще придобиете душите. Не се огъвайте пред човеци, не се огъвайте пред човеци. Не дейте да излагате нашия Господ Исус Христос пред богохулници, когато те хулят и ние се посмиваме. Кажете една дума. Бог поругаем не бива. И ще видите какво ще им се случи. И какво ще се случи. Или ще се покаят, или ще дойдат на себе си. Но пак ви казвам, за да ми се кажат тия думи, казвам, за да ми се каже това, да ми се изписва. Между нас има хора, които са точно такива. Те си идват тук, отиват някъде, докладват на свещеника, докладват на пастира, Количев говори това, Петър Вели говори онова. И още нещо, една забележка. Много ви моля, миналия път, когато брат Димитър седеше тук
и говореше, отзад се чуваше така, нали, то вече го гледа цял свят. Отзад си говорите, ами като не искате да го слушате, излезте вънка и се горе. Знам. И аз не чувам. Нали? И той не чува. Ама какво да правим сега? Пазете мълчани, като се намирате в Божия храм. Това, ако влезете в една православна църква, това не може да се чуе. Вътре в църква. Е там отзад и говорите си вър. А то се чува. И пак ми каза, по целия свят ни слушам. По цел свят ни гледам. Е, брат Иво ще ви кажа. Над 4000 души. Може би 5000, защото нали, това са отделни такива абонати. Ама в един дом има по 5 души. И ни се обажда. От Португалия, от Германия, от Америка, от Канада. От Канада. Моля ми се. Имайте уважение сега. И аз съм виновен. И моя глас чух там нещо. Когато брат Димитър говори, аз да потвърда. Не е моя работа да потвърда. Слушай, след като свърши, ако той ни пита, тогава ще отговорим. Тогава ще отговорим. Също той е долу на Сточнага. Аз говоря нещо и си чува гласа на някой. А, да. Всичко това се чува. Казвам го за наше добро. Пак ви казвам, миналия повтарям, в понеделник, като пеехме, това се чувства нали, и от песните, слушаме се, хората ни слушат и казват, думите са важни, тия думи, които вие ги пеете, вече никъде не се пеят. Защо не се пеят? Защото дойдоха модерни думи, едно изречение повтарят по 20 пъти. А тук в тия песни, те са дадени от Святия Дух. Те са дадени от Святия Дух. Тая песен, която брат Христо предлага там. Ами тя ми се запява на другия ден и ми е в главата. Или някоя друга, която сме я пеяли. Цял ден ми е в мене и аз цял ден си таранника ми си пея. Защо? Кой ги запява? Ми Святия Дух. И разбираш, че това е Божия Дух. Затова слушвайте се. Слушат ни 4-5 хиляди души. Тия хора искат да чуят думите на тия песни. Да ги чуят. И мелодията, да я научат. Дали, разбрахме си, че някакъв та рок герой е вземал мелодията на християнска песен и думите са сатанински. Това нас не ни вълнува. Той ще отговаря. Той ще отговаря. Има много нужди. Извинявайте, че нарушихме реда. Не караме по... Но, ако и друг път ми изпише Господ нещо, което ми изпише, това ще ви казвам и това трябва да говорим. Защото църквите тремат. Това, което е дадено от сестра Ивана, аз вярвам, че е истина. Църквите в България спът литургичен съд. Не искам да ги видя такива. Не искам да ги видя бодри, силни, с страхопочитание и в песни, и в говорене, и в служение. Да отричат, да отсичат никакви компромиси с греха. Никакви. Никакви пазарлъци с греха. Ама той е велик евангелизатор. Какъв ще да е? Какъв ще да е? Ето, много велик евангелизатор, го слушам, говори в Израел. Не се притеснавайте и бъдещите ви грехове са простени. Верно ли това? Ви лъжа е. Говори лъжа. Много велик проповед. Много велик. Говори лъжа. И аз може да кажа такова некоя лъжа. Кажете, брат Петре, чакай, тук къде си тръгнал? Това не е верно. Това не е верно. Опомнете се, защото някои от нас слушат, съгласяват се с мен. Излизат там и не е така. Може да не е така.
Примерно за братята на Исус и сестрите на Исус. Къде са имената на сестрите? Може ли тримата евангелисти да не кажат едно име на една от сестрите на Исус? Това е лъжа, никакви сестри няма. А това го проповядват големи евангелизатори, хора с дарби. И говорят, братята и сестрите. Не го слушаш, за другите неща ще го слушаш, но тук ще кажат, о, не, грабване. Грабването. Масово се говори за грабване. Сега, преди да дойде антихрист, Господ ни граба, закарва ни на една планета и ние отгоре гледаме какво става тук на Земята. И какво ще прави антихриста без християните? Но той нали е антихрист? Ама не, той ще се разправя с Израел. Ама той тогава ще бъде анти-Израел. Нема да бъде антихрист. Той ще бъде анти-Израел. И тогава вика, Евангелието ще го разпространяват евреите. Евреите няма да вярват в Евангелието и ще го разпространяват. А как ще го разпространяват? Как? По какъв начин? Евреите разпространиха Евангелието. Евреите, апостол Павел, всички апостоли, дякони, всички беха евреи. Те разпространиха Евангелието. 3000 души, 5000 души, те всички до един беха евреи. Ей, някои приели еврейската религия, ели, нали, по-късно. Те са първите са евреи. Сега, по време на антихриста, евреите ще задаст Евангелието. Какво е това? Лъжа. Велик евангелизатор. Нека да е велик, колко си иска. Така ли трябва да наричаме великите евангелизатори? Какво каза Исус? Искате ли вие да казвате, като си отида? Брат Петър беше велик проповедник. Аз не искам. Аз искам да казвам. Брат Петър беше един негоден слуга на Господ. Брат Петър е един негоден слуга на Господ. Това иска Господ. Исус го иска. А ние не смееме да го кажем. Защо не смееме? Защото искаме да бъдем велики. И колко сме велики? Колко сме велики? Добре, до тук. Знам, че някои не сте съгласни с мен, ще ми кажете. Това, което не сме съгласни, сте съгласни, запишете си го следващия път, защото сега имаме работа. Моля те, Боже, помогни на Сандра. Осъзнала е, че има проблем. И го признава вече. Освободи от духа на блуд, на булемия, бумел, а дето я да ти повърши. А? Тя признава, че не може да се справи. Нека теб да потърси за помощ. Нека сега те хвали. Да се хвали за теб, моля те. Това е Сандра, което момичето беше болно от рак, нали? Не. На Саша. Това ли е? Не, булимия. Не е това. Това е друга Сандра. Е, тя се казваше Сандра, ама тая е друга. Милост Господи за такива душички. И момчета, и момичета, кой големия, кой какво беше другото? Анорексия. Некои се хвалят, викат, един светия ядел само по 2-3 напора на ден, ми той е болен от анорексия, толкова нищо не яде. Щом не яде нищо, а какво казва апостол Павел? Лъже учители проповядват въздържание от ястия, които Бог сътвори да ги ядат верните с наслада. Да ги ядат верните. Наслаждение. Господи, моля те сега,
да ни помогнеш да се оженим, защото живеем в различни градове и е трудно да решим къде да живеем. Моля за помощ, сестра Милена. Благодаря на Господа, искам да прославя Бога, защото аз молих да не съм сама и сега имам годеник в Господа, с който много се обичаме. Благодаря ти, Боже. Бог да я благослови, Милена. Ами, ние ще се молим, ама вие решавате. Ако не може да се разберете, хвърлите жреби. Или в твоя град, или в негови. И така, където ви падне жребито. Само внимавайте за жребито на дядо поп долу Камарци, защото той, аз го помня, искал да ожени неговия син Георги за една, един чорбажия дъщерята. И казал, Георги, ще върли ми жребие, кажи момите, които ти харесваш от селото. И той пише на едно лице, едно, две, три. Но той иде до поп, пише едно и също име. Нарега ни от това и ги слага в една паница и казва, тегли Георги, тегли Георги и отваря. Ко се пана? Гана. Ей, татко, тая голем урсус, тя е толкова зла. Ще переме ядва и стая. Много е красива, ама много е зла. Добре, Георги, дай, пробвай, втори път. Тегли ми втори път, пак гана. Тегла трети път, гана. Е, Георги, не може, това е Божията воля. И го жени Дело поп. И Дело поп, аз го слушам, кога се оплаква. Аз съм виновен. Сега тая гана ме бие, мене, свещеника, господен. Немален от дърво и ме налага. Ами викам, сина ти ти казал, че Урсус ти, защо не си го послушал? Така че такива жреби, не дайте да правите такива жреби, а си напишете моя град, да не би сестрата да напише на двата двете личета нейния град и да каже, тегли, да видим какво ще се пазва. Господи, утре пътуваме. Затова семейството, цялото семейство, опази ни живи и здрави да отидем и да се върнем. Амин. Благодаря ти, Господи. Пътувайте и не се бойте. Господ е с вас. Брати и сестри, да се помолим Господ да разреши проблемите в работата ми, сестра Йоанна. Моля ви се, помолете се искрено за този проблем. Доста време стои този проблем. Господ да се намести. Той е мощен и силен да се разреши този проблем. Димитър Ярчев, молитва за здраве и молитва за задължително вероучение пак. Вече знаете, в Ловеч има училище към митрополията с задължително вероучение. Освен това научихме, че във Видин единствения митрополит е наредил във всички детски градини да се учи вероучение. Освен това научаваме и че някои други православни, сега протестантите регодуват, че ще ли да учат децата да палят свещи, а абсолютно съм сигурен, че в детските градини нито ще палят свещи, нито ще се кланят никой. Това не е верно. Какво не годуват? Какво не годуват? Нека децата учат вероучение. Аз съм учил вероучение. В училището не са ме учили да палят свещи. Учили са ни в учебника по вероучение имаше всички притчи на Господ Исус Христос. Учили са ни притчите, учили са ни притчите на Соломон, учили са ни да бъдем мъдри хора. Това са научили в училище. Те ще ги карат да палят свещи, те ще ги карат. Нема да ги карат. Брата и сестри, да се помолим за Николай, че е истина.
и му предписаха антибиотик. Искам Господ да се намеси и цари също и за мен, сестра Цветатка. Ще се молим за Ники, той е добре, да вземе ние мерки, да се затоплим. Основен принцип. Баща ми ми казва, че са дошли двама мъже в бели дрехи. Много красиви като германци. Той счита, че германци са най-красиви. И са му казали. Основен принцип за здравето. Настиналият човек се затопля. Онзи, който има температура, да се охлади. Основен принцип. Обаче какво става? Викат ме там на село, баба Мария умира, Петре, ела тук да помогнеш нещо. Викам, извикайте лекар. А, лекарът дойде и като разбра колко години е, събра си, вика това чантата и си отиде. Отивам аз там през лятото, тъй като напалили печката и като я завили баба Мария с един юрган. И тя като пъшка и умираше. Ама вика, ви имате ли акъл, бе? Веднага донесете два котли тук със студена вода. Махнете този юрган. Отворете прозорците, отворете вратата, но тя ще настине. Как ще настине вънка е 30 градуса? Дайте котлите със студена вода. Слагай котлите. Краката, студена вода. Айде и ръцете. И както си седеше баба Мария да спа. И те сигурно, а, тя умре, а, не умре, отиша. И после, след 10 години, ме среща тая жена, дето ми извика. Пешо, помниш ли за баба Мария? Вика, щехме да умориме там с тази печка и този юрган. Господ ни е дал разум, какво да правим? Някои неща, нема Господи, запали ми печката, ако ти е студено. На мене краката ми са постоянно сега студени. Ми аз хода с бос с джапан. И вчера се сетих, еми аз имам такива търлъци. Обух си търлъците и това и краката ми топли. Еми, може ли сега в студа зимата с джапан? Еми, защо ни е дал Господ тоя? Да разсъждаваме. Затова нашите баби и деди не са знаели нищо, но са разсъждавали, сами са се лекували. С разтривки, с и така, продължаваме. Бащата на Севда, жената на брат Коста, починал Димитър, о, да се помолим Господ да утеши близките им. От брат Коста. Той повярва в Иричкия и искам да се видя с тебе. Искам да дойда, да ти дойда на гости. Пристига дома на гости и носи едно толкова печено агнаби. Викам, човече, аз моля да ми дам това. Раздавай на комшиите и на народа ми. Ма на мен не ми трябва печени агнета, бе, и това е грех. Защо не събери селото там? Събери и кази, хора, аз повярвах в Господ Исус. Да канял съм и тук на печено агне. Да знаете, че аз вече съм християнин. Бог да се смири на това семейство и да се помира, защото те дни си нямат доверие, обвиняват се. Съпругата му обвинява Коста, Коста обвинява нея, обаче и двамата са. Знам, че и двамата се занимават. Единият ходи е правил, нали, на времето, занимава се с някои работи, изповядал ги е. Тя също е ходила при гледачки врачки. И народа го чита за нищо. Народа го чита за нищо и сега вярващи хора ми се обаждат. Ами аз ходих там на гледачката, ама нали е за добро? Нали е да помогне? Ама не е за добро, бе. Как че е за добро, бе? Върши зло на детето си. Върши зло на детето си. Ама всички го правят. Е, всички страдат. Господи Исусе, моля те, лекарю, Боже, лекарю на нашите тела и цели хемороидите и слуха ми. Любомир.
разруши проблемите на семейството ми. Амин. Господи Исусе Христе, моля Те, Боже, да съвършено изцеление на тялото ми за здрав и спокоен сън и за очистване от сърбежите, сестра Здравка. Сега. За сърбежите. Една сестра тук се молихме от херпес. Една сестра от провинцията. Аз се ви предложих тук една Снежана също от херпес. Първо имах едно откровение. Оние, които ги сърбат телата, да застанат пред Бога и да кажат: магиостнически духове, напуснете тялото и идете там, където Бог ви е определил място. Върнете се върху главите на магиостниците. Върнете се върху главите на магиостниците. Некои хора го направиха и сърбежите и чест. Другите казват: това ми е изпитание от Господ. Еми, щом ти изпитание, стой си и си слушай. За тази сестра Снежана, която се молихме, се обади дъщеря и каза: болките, те си стоят по цялото тяло. Тия херписи страшно бъдат. Вика, плаче нещо. Болките престанат. Сега се обела. Но тук говори брат Димитър, тук беше седнал и говори за... Чуйте го там в интернет. Кръста го е схванал, нали? И той казал, че няма време. И да го свалял кръста, имал време. И да чете, и да размишлява, и седи, и има много време. Обаче си отворил Библията и чете. Мариам каза на Мойсей, само на Мойсей ли говори Бог? Не говори ли на нас? И цялата повеля. И тогава Арон отиде при Мойсей да се помолиме на Господ. И Мойсей се моли. И Господ му отговаря. Ако на някой бащата беше заплюе някоя жена, не трябва ли тя да седи 7 дена нечиста? И аз го изтълкувах това, че се отнася за тия сестри с херпеса. Те са съгрешили нещо. Не, не сме съгрешили. Абе, айде, аз съгрешавам всеки ден, вие не сте съгрешили. Може да сте съгрешили нещо против мъжете си. Може да сте съгрешили против пастира, където ходите на църква. Както Мариам е сестра на Мойсей. Само на Мойсей ли говори Бог? И се изрина. И ние съгрешаваме, и аз съгрешавам, и всички грешим. Но брат Димитър каза тогава, 7 дена. Затова тия сестри, аз си го разбрах, че за тях се отдам. Ще трябва да почакат с този херпес 7 дена. И сега като минаха 7-те дена, болките престанат, но още си имат проблеми. Още си имат проблеми и ще продължим да се молим за тях. Но лошо е, когато казват, не съм съгрешила, Бог ме изпитва. Еми, добре. Скъпи брати и сестри, да се молим за сестра във вярата, Нели, която страда от заболяване на костите и ставите. Да молим Бог да облегчи болките и да я изцери. Амин. Милост за Нели. Господи, моля Те за пълно изцерение на цялото ми тяло, дух, душа и тяло. Гост, благодаря. Амин. Сестра в Господа. Амин. Това е кърпичка, за която се молим, нали? Не. Просто бях сложила. Добре. Красимир Павлов, 55 годишен. Има лимфоза, рак на кръвта. Лимфоза. Има и нещо в корема. Вярва,
но е безплатен, разплатен във вярата. Ева Арнаудова, 6 годишна, Глазгов, обрив по цялото тяло от алергия, инфекция на раните по тялото, инфекция на раните по тялото, обрив. Възможно е да е от лекарства. Много често се получават обриви от лекарства. Господа, сега, Павлов. Павлов умираше. Ние се молихме за него преди 4 седмици, ако не се лъжи. И Бог го посети, дойде дома у нас. Промени се. Вика, може ли да легна, защото едва ми издържам. Така беше почернел, направо, спиваше. Като направихме отричането по мирния договор, той изведнъж се съживи, вика, олекна ми, стана, седна. Отидахме от тех и събрахме един куп книги. Аз ви говорих тук за този Павлов, същия, красиви, налипи. Между които е в такъв ръст, нали, другар е мал Зедун. Викам, за какво ти е той трябва? Той е бил 80-70 милиона човеци. Провелял е кръвта на 70 милиона. Верно, Китай е дръбнала напред. Ама тая кръв на тия 70 милиона, ти като го рекламираш и ти стои в къщата, ти ставаш съучастник. Добре, ще го махам. Един куп. Дойде жена, а не, не, тия книги не може. Не може да ги пипат. На вратата му виждам във видение. Един черен, такъв робот, човек-робот, в тия по междузвездни войни ги дават, на вратата му. И му се обаждам. Къде служи книгите? До вратата. Ами дявола е там. Колко пъти си говорим по това въпрос? Има ли нещо сатанинска литература, някаква мерзост, Господ стои, това дявола стои там и си я пази в твоя дом. Трябва да я изсвърлиш. Ами ще ги изгора през зимата, вика в кабината. Е, до тогава ще пъшкаш. Абе, за Господа те види, че ти взимаш решение. И ги изсвърляш тия работа. И сега има проблем. Има проблем. Но преди 4-5 седмици се боли. Пред мен, пред очите в моя дом се промени изведнъж. Олекна. Олекна. И сега, ние не можем да накараме хората. Сега, искам нещо друго да ви кажа. Извинявайте. Задържам ви заради Господната търпеза. Молих ми се за една жена, една сестра. Добре, влуши се. Добре, влуши се. Добре, влуши се. И най-после аз сървам сън. Дали аз ви казах за час. Обаче не е това. Мерзостта е в чантата й. Мерзостта е в чантата й. И аз се моля, казах, тя отворила чантата, разни надписи на китайски език. Викам, това може да са клетви, може да са хули. Не. Обаче, моля се пак, Господи, какво е в чантата и... Знаете какво е в чантата, извинявайте. Когато е била неразположена, дамските превръзки в обществените такова и ги слага в чантата. И си ги носи в чантата и ги носи в църква. И ги носи и дом. Вие разбирате ли, че това е мерзост пред Бога? Че това е гносота пред Бога? Че когато сте неразположени, не трябва да влизате в църква. Съжалявам, един свещеник, който е питал там една сестра, може ли, когато съм неразположена, да хода на църква, да влизам в алтара? Преди вика, не можеше, ама сега може. Преди не можело, сега може.
Сега може. Сега, Новия Завет казва, нема нищо нечисто. Еми, аз какво да правя? С гняв, чувам, с гняв говори Господ. Мерзостта е в чантата и си носи тази мерзост със себе. И Господ е с нея. И ние говорим сега. Святост, чистота, чистота и святост. Всичко, човека и дрехи, и тяло, и чанта, и всичко трябва да бъде чисто и свято, бе хора. Извинявайте, че говоря така, ама за наше добро е. За наше добро е. Знам, нали, 15 души от сестрите признаха, че са правили мания за любов. А то е мръсотия. Признах. Бог ми го прощава, защото го признава. Но, когато, ако правите, учете другите жени, когато правят такова нещо, ума на мъжа не знае, но неговият дух знае. И тогава вместо любов ще се получи погноса и отвращение. Ще се погноси, ще се получи точно обратно. И може ли вярва човек, християни, християнка, да слуша магиосници, да слуша гадатели? Тук ли е брат Раде? Нападат като мухи, такива врачки, гадатели, да ти гадбаят, да ти разтурят магията, да ти правят какво ли не. Бъдете твърди, отсичайте ги, отраст, отраст. Добро, ако не, добре, ако някой има да каже, брат Пачук. Брат Юрий Илиев, с молба да се спомене в, застъпническа молитва за изцерение за брат Атанас, който е негов, наставник е бил от едно време и го има като втори баща. Много тежко състояние в болница. Атанас, да. В Кюшен бил. Добре. Ще се молим и за Атанас. Ще се молим и за един Атанас от провинцията също, който... Кажи. Имам един въпрос. Когато човек е изтинал, така да не разположим, може ли да взема Господна вечера последен, да кажем, за да не... Да. Като е настинал? Да. Еми може, разбира се, таман да оздраве. Нали, да. С вяра, че ще оздраве. Няма проблем. Да, последен ще взема. Искам да се помолим за Кристина, защото има непрекъснато запушване на носа и ходи често до туалетната. Много често изпуска се просто. И за да я опази Бог от тия дяволски напъл. Амин. Криси да я опази Господ. Ами, какво да ви кажа, имах едно, един сън за една сестра, която е като Криси, и за един пастир, който си премина, видях ги да седат на една маса. Тази сестра, която беше като Криси, беше в бели дрехи, а пастира в черни. Ние си мислиме и гледаме така с пренебрежение на тия хора. Но те са мъченици. Сатана мъчи някои християни, като ги бие, праща ги по консла, а някои ги мъчи като не. Като не, те са мъченици. И ние трябва на тия хора да бъдем особено внимателни, да не ги дразним, защото много работи ги дразнат. А те ги дразнат, защото в тях има, знаете кой, лукавия. Лукавия. И към тия хора да бъдем внимателни, да не ги отбегваме, да им говорим, да се усмихваме. Те забелязват това, че хората странат от тях и се чувстват смазани. Е,
Някои не могат да се влияят. Тук ли е Николай, двете му дъщери? Приели са фалшиви учения. Прераждане. Миналия живот били такива, сега са иде. Оттам идва проблем. Приели са окултни, лъжливи учения и така нататък. Но трябва да се молим сега. Аз се молим за Криси. Господи, открий ли причината? И сънувах сън, че ти държиш един съд, такъв съд, толкова голем, някакъв съд. И ми казваш, тоя съд е на Амалия. Думата Амалия, доколкото знам, означава любов на арменски, ако не се лъжи. А викам, защо не го дадеш тоя съд на Амалия? Познаваш ли такъв човек с това име? Мисля, че е арменско име това. Не. А? Амали. Ами да няма нещо, някакъв съд в дома ви, който да е откраднат. Сега искам да ви кажа, сега ми се обади един брат от Добрич ли беше. Ние се молим за този дом. Ама много време. И там масово живота пропада, всичко се разпилява в целия им дом. И се оказа, нека да ми прости съпругата му, че тя обичала да краде. И е откраднала една златна веришка. И той като е научил, вземала веришката и я поставил в канал, там канализация. Абе викам, не си направил добре. Продайте веришките и дайте парите на някой сиромах. Просто всичко вън. И тя се кае сега. От това може би е такъв дух на клептомания. Аз не я познавам, сестрата. Но ние говорим и за тия неща, че работите не върват. И той, който има крадени неща в къщата си, естествено, че и него ще го украдат. Защото дявола там има достъп. Очистете домовете си от крадени предмети. Не ви трябват. Не казвам, че тая паница, нали, ама можете и огледай се, Бог да ти отвори очите. Защото някой може да я е вземал, нали, твои родини или... И той, който е притежателя, да е проклел. Да е проклел. Един ден намерих на един върх, бех се качил, средна... Там, един върх там, опор. И намерих един туристически нож, с много такива, нали, ножчета, и за консерви, и за това. Когато пипнах този нож, полазиха ми студени тръпки, като че ли змия върви по ръката ми, аз го фърлих дърето. Той, който го е загубил, е проклял. Затова намерите и такива неща, не ги пипайте. Ели ги дайте там на загубени вещи. Не ги внасяйте в домовете си. Не знаете какво ще стане. Но ще продължим да се молиме. Може би повече любов към Криси. Повече любов към Криси. Добре, друг кажи, сестра Зоя. На късо, че времето ли? Аз искам да благодаря на Господа за Любомир. Когато беше вкъщи там, по морето на Добрич, и се тръгва една вечер и не се обадил, иска да ми изненада, че си пристига. И през вечерта пътува, той през дена, но понеже е дълго пътуването, е решил да кара с по-голяма скорост. И карайки с тази висока скорост, изведнъж усеща, че колата започва да криволичи зигзаг, спира и вижда, че е пукнал гума. И? И вика, пукнала и гума. Пукнала гума. И казва, бабо, при такава скорост, казва, колата се обръща от таван и край. Но благодаря на Господ, че го е запазил. Еми, защото казва, баба му се моли за него. За това е, ама и той да, като... Да, непрекъснато се моля, но и той... Ама винаги той може да се спука гума. Винаги. Затова не натискайте педала до край. Аз през седмицата ходих тук до един град. Ами, магистралата си пише на това 120, 120,
120 ограничени, а те 130 карат. Аз си карам в левата лента, карам си с 80, 90, а те по храме. Фил, фил, фил и да спукаш губа с 70, 80 ще спреш. Ама с 130 ще отлетиш. Така е. Има риск. Сега гумаджи и така. А, нямаш проблеми. Гумите съм ги направил. Няма пукане. Няма, ама не се знае. Затова, колеги, карайте по-бавно, защото който бавно кара, по-бързо стига. Добре, друг някой, да се молим. Сестра Цвета. С много силни болки съм в кръста. Кръста? Много силни болки. Да, продължаваме да се молиме. Вярвай на видението на Панчо. Виждате в белия дрек. Исус каза на този, който го спуснаха от покрива. Синко, прощават ти се греховете. Щом са ти простени греховете, имаш право на изцеление. Но може Господ да съдържа. Един, два, три, една седмица, казва брат Димитър, но в крайна сметка имаш право на здраве и на изцеление. Друг има ли? Няма. Там отзад, Бойке. Ама няма да те чуя. Ти си гледаш към земята, говори си и никой не те чуя. Излез напред, ако обидиш. Да бъдеш по-силна. Да. Значи няколко нужди... Опиташ, ама не можеш. Бъдетината, която живее у нас, е с високо кръвно. 200 дига кръвно. Какво? Чакай се, аз не разбрах. Ти си ходиш. Елата, елата. Почвай отново. Да. Ами за високо кръвно има няколко сестри, които са с такав... Такъв проблем имат, високо кръвно. Така? Едната е моята квартирантка Йонка и аз си обещах, че ще се молим. И сега преди да тръгна го беше пак дигнала. И защото може би баща и наскоро почина и то е стрес и оказва влияние. Високото кръвно, Мария ще ви каже лек. Веска и Мария, други две сестри. Е, тая Мария ще ви каже лек за високото кръвно. Какво беше? Магданоз. Магданоз? Джинджи пил ли какво? Не, магданоз. Има много, има много неща. Но основното е да не се притесняват. Да. Първо да разберат, че не могат да оправят света. Да. Да се успокоят. Да. Да имат мир. Да търсят Божия мир. Да. И има лекарства, верно. Също така. Да се движат малко повече. Да. Сутрин да играят гимнастика, защото аз имам същия проблем. И от два дена започнах да играя гимнастика. Да. И виждам, че някои работи не съм ги... Аз си мислех, че и това мога, и това мога, но се оказа, че не е така. И се чувствам по-добре, макар че кърното си ми е пак там. Но, кажи им, телефона. Говорят ли по телефона? Веска много говори. Телефона дига кръв. И телефона. Запомни го. Да. Вечерно време, като ми се обади някой брат. Брат Петре, само една минутка. И минутката става 50 минути. Или ни прекъсват там от тия. Значи 59. И тогава кръвното ви и аз не мога да заспа. И трябва да отида да взема половинка сарутворно и като легна в 11 часа и се събуждам в 12 часа ново. Сарутворното като ме приспи и не трябва да се взима и сарутворно. Да, тя точно квартирантката казва, бе има някакво облъчване, нещо облъчване. Да, има облъчване. Вижте ме, е това ми е от телефона тук. Това виждате ми, това от телефона. Сега чувствам, че и тук ми ще ми излезе. От телефона по един час. По половин час. Стига ме, сестро. Стига си ми обяснявала. За тия, които са болни от тумори, от раци, ще говоря, независимо и главата ви да се радуе. Но след разговора, аз усещам все едно, че съм печен на електрожен. Разбирате? И това облъчване ми е в главата. И в ушите, и в главата. И така,
Това е положението. Кажи, хвърлете телефоните и кръвното ще се нормализира. Да. Хвърлете телефоните. Да, няма веска. По телефон се говори не повече от 3 минути, 5 максимум. На минута. 3, 5 минути. Питат хората, академици, японци, шведи, телефоните облъчват ни. Масово облъчват хората. След няколко години ще има бум в туморите, в главите на хората от телефоните. От телефоните. Не се ли страхува се, че може да ви ликвидират? Страхуваме се. Страхуваме се, но ние сме, шведите казват, ние сме християни и да ни ликвидират, трябва да кажем истина. Добре, вие не ползвате ли телефони? Да, ползваме. Но по една минута, по две минути, максимум. Една, две минути. Няма човек, който да ми се обади и да говори 5 минути. Само брат Иво, айде. Отиваме ли? Да. Имаш ли проблем? Не. И край. И какво има да говорим? Какво да философства? Бе ти чули, еди, кой си каза по телевизията? Бе, какво ме интересува? Какво ме интересува? Това го имам като откровение. Когато започна да ме боли от тук, чувствам се като опържен, на масата ми беше телефона, ви дах една толкова голема ръка, тя пана телефона и го изфърна. Не е само това. 3-4 пъти си губа този телефон. Един път в гробището го. Един път котарака ми го служил под читеник. И аз го, той беше изключен. И аз го търся 2-3 дена. Значи Господ използва котето да ме спасява от това. Разбирате ли какво става? Затова ви моля, не се увличайте да говорите с часове. Ама убивате себе си. Убивате себе си. Часове, обяснени. Много от сестрите, които си говорихме по много време, сега ме разбират. Една от Марито, големата бойка, 2-3 думи, една минута и чао. Какво има да се говори по един час и по два? Кажи, брат. Искам още. Чакай малко. Мина месец пропуснах, брат Петре, ако ми позволиш. Не. Не задавам никой от събранието. Господи, ти си казал да представяме пред небето народа български и България за покаяние, за освобождение на духа на антихриста и за защита, Господи, на беззащитните сиромаси, вдовици, немотни, нищи, малоимотни от силните, зли и нечестиви човеци, които, чиято власт пак ти си им дал. Не да ги мразим, а да ни защитиш от тях, Господи, а най-добре е да ни освободиш. Молиме те, Боже, чуй нашите молитви. Амин. Амин. Така, друг има ли? Ами, аз още исках да кажа за Теодора. Тя моли да се помолите. Нали? Кой? Теодора. Теодор. Съгласна е да се помолим за нея. Да, и ако има откровение, тя пита, защото тук не се чувства добре, казва в София. Ако има откровение, ти го запомни. И дали да живее в София или да отиде в провинцията. Ние може да се помолим, ама това не е наша работа, тя трябва да реша. Да. Добре. И още и други нужди имаше, аз забравям. И за мене, и за Лена, Нина и така. И за тебе. Добре. Да. Добре. За тая операция да се прави или не. Каква операция? Стига се. Да се изправим. Господи, прави операция. После отричане да направим отричането. Преди да се молиме да направим отричането, да. За да бъдем, надявам се, в изправност пред Бога. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра! Идвам пред Теб с вяра! Че Ти си Божият Син! Че Ти си Божият Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно.
Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеки. На всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Били те живи или мъртви. Били те живи или мъртви. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, Господи. Моля те, Господи. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Умря заради моите проклятия. Умря заради моите проклятия. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничество. Магьосничество. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Моля те, унищожи ги, Господи. Моля те, унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Моля те. Моля те. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в тази църква. Унищожи делата на дявола в тази църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духът на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всички те лъжливи учители. И от всички те лъжливи учители. И от всички те лъжливи чудеса. И от всички те лъжливи чудеса. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С твоите свети. С твоите свети. С твоите ангели. С твоите ангели. С твой отец. С твой отец. И със Святия Дух. И със Святия Дух. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Амин. Амин. Продължавам. Господи, ти чу тези бележки преди да бъдат написани, ти ги знаеш. И затова сега те молиме да ги прегледаш като писмени молби и да отговориш според твоята свята воля. Ние те молиме, бъди милостив към болните, към изстрадалите. Разреши проблемите им, Господи. Алилуя. Молиме те за Красимир Павлов, Господи. Ти го възстанови. Но ето той има проблеми в коремната област.
и в кръвта. Ние те молим, Господи, да вземе здраво решение и да промениш поведението на съпругата му, да изхвърли тия книги, тия боклуци, където си си унижаван, да напуснат територията на неговия дом, за да може демонът на рака да изчезне от дома и от жилището. Дай му да разбере, че не може да упорства. Да, защо те молиме за Ева Арнаудова, 6 годишна, в Глазгоу, има обрив по цялото тяло от алергия. И цари я, Господи. Амин. Смили се за нея, Господи. Амин. Милост за тия души. Милост. Молим те, Господи, освободи и цари духа, душата и тялото ми, наша сестра. Молим те за сестра Нели, която страда от заболяване на костите. И цари костите и ставите, Господи, слава Тебе! Молим те, Господи Исусе Христе, за сестра Здравка, за съвършено и царени на слуха, очите и подари здрав и спокоен сън. Молим те за Любомил, Господи, Любомил. Повилвай го. Амин. И цари го от хемероидите. Амин. Молим те за бащата на Севда. А, бащата на Севда е починал. Утеши съпругата му, двете му дъщери, и целия му дом, внучките му. Господи Исусе, смири се за Николай и дай му съвършено здраве и съвършено и царение. Той е настинал, затопли го Душе Свята, изпълни го със силата си сега. Също те молим и за сестра Цецка, съвършено и царение на кръста, краката, ставите, костите. Господи, отново и отново те молим за задължително вероучение в България. Дали политиците искат или не искат, ние знаем, че ти имаш начини и ние те благодариме за тия митрополити и свещеници, които са се захванали да учат децата на България на Божието Слово, на християнското вероучение. Благослови тия дечица да израснат мъдри, послушни, да бъдат примерни за пример на останалия народ. Амин. Молим те, Господи, разреши проблемите на сестра Йоана. Смили се за работата й. Ти знаеш колко проблеми има тя с тая работа. Молим те за твоята директна намеса в нейната работа. Защото ти благославяш и труда ни, и работата ни. Молим те да благословиш това семейство, което ще пътува тия си. Бъди с тях, опази ги да пристигнат живи и здрави и да се върнат после пак живи и здрави. Алилуя! Господи, смири се за Сандра. Осъзнала е, че има проблеми. Молим те, да ги признава вече, освободи я от духа на булимия. Молим те, освободи я, Господи, това е демон. Да може да се храни нормално. Освободи от този демон. Молим те за тези наши брат и сестра Елена искат да се оженят. Благослови годеника й. Благослови като семейство. Говорим на съд в нощно видение. Къде да живеят? Дали при нея, дали при годеника й, който е бъдещия ти съпруг. Господи, тук имам 100
и 69, които ти ги знаеш, ще прочета само последните. Молим те за Иван, дума и чадата му, за Емил, дума и чадата, за Георги, дума и за Пламен и внуците, за Рахила и децата й. Молим те, Господи, покажи милост за Радка, за сина и Никола, дъщеря и Добринка и семейството им. Молим те за Мирослав, съпругата му Гергана, дъщеря Мария и син Илия, за здраве и благословение. Господи, молим те за брат Мирослав, унищожи раковите клетки в костите и ставите му и молете и цари го съвършено ген. Регенерирай клетките, да се калцира това място и да се слави името ти. То е по-добре, благодарим ти, но ходи на работа, трудно му е. Господи, бъди с него. Молим ти за Красимир, с рак по лимфите, за който вече те помолихме, смили се над него и цари го и вразуми жена му и той да изфърлят тия книги, които те оскърбяват от домовата си. За да види Господ, за да види Святия Дух и да го помилва. Молим ти за Мария от Димитровград и царена от сърце, разширени вени и болки в очите. Молим ти за Йорданка, оперирана от тумор в главата, за защита и пълно изцеление. За Лилия, царени от рак и защита. Изцелена от рак. За защита. Молим ти за Ганка, щитовидна жлеза. Молим ти за Евангелия, болезнени херпеси, остеопороза и безсъние. Господи, моля те, помогни на нея и останалите две сестри, Снежана и другата, не си спомням името, които страдат от болезнени херпеси, да се огледат дали не са съгрешили против мъжете си, дали не са похулили мъжете си или похулили свещеници или пастири, ти знаеш. Но моля те, Господи и цари ги, молим те за Ицко от алкохол на зависимост, молим те за Александър, също алкохол на зависимост, молим те и за Ванка и цари, високото и кръвно налягане и тромбофлебита, молим те за Димитър, разширени вени, хемероиди, обмяна на веществата, молим те за брат Младен, болки в главата, болки във врата, болки в гръбнака, проблеми с синовете му Светослав и Мартин. Молим те за Ани от Плевен, след катастрофа и удар в главата, страхотно главоболие, което не се влияе от нищо. Молим те за Милчо и неговия приятел в Лондон. Молим те за Жанета, която ти освободи от бесовете. Молим те за мъжа и Андрей и за дъщеря и Преслава. Молим те за Маргарита, сестра Маргарита и дъщеря и Ани за съвършено здраве и царение на дух, душа и тяло. Молим те за Велислава с психични разстройства, според съпруга й е омагьосана. Молим те за Кеман Александър, 3-годишно дете, внук на брат Димитър, не може да говори в САЩ. Молим те за Венета и царена от рак с разсейки по костите. Господи, благодарим ти за Венета, вярвам, че ти е цари. Молим те за една сестра, която е с запушени кръвоносни съдове, не знам името и получила е фианца и царени. Молим те за Елена с рак и с разсейки, с нощи ми се обади. Молим те за Параскева, за съвършено и царени. Молим те, Господи, за Алеша в Португалия, който се е объркал във вярата и сега го мъчат демоните. Отрекал се и може би е похулил Святия Дух според него, след като е говорил на чужди езици и след това е послушал свещеници и пастири, че това са от дявола и сега има нападение. Смили се, дай му шанс за покаяние. Също те молим и за брат Алексей от 50-та църква със същия проблем.
отначало и той е бил към 50-та църква, след това се отричал и сега има демонични нападения. Смили се на тия наши братя, помилвай ги, благослови Господи, всеки един от нас. Тук са имената на 146 души и семействата им. Господи, ти ги знаеш, ние сме ги чели пред Тебе, отново ги издигам. Всяко семейство на присъстващите на това място и всяко семейство, което е написано в този списък, и тия брати и сестри, които са в Америка, в Канада, в Франция, в Германия, в Англия, в Русия, Бесарабия, в Китай, в Сингапур, в Африка, там където са, посети ги, благослови ги и пази ги, Господи. Ние те молим и за всички българи по целия свят. Молим и те, пази ги от лукавия, пази ги от всяко зло. Пази ги, Господи, и помагай, защото те са странници в чужди страни. Молим и те за нашия град, пази ни от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Благослови страната ни, Господи, благослови народа ни и води този народ към покаяние и осъзнаване, да не лъмти, но да лъмти за вечен живот. Господи Исусе, ние си спомняме сега за Твоята смърт на Голгота на кръста, за Твоите страдания. Ти си остави един Твой ученик, за когато Ти се грижеше да те продаде за 30 сребърника, с целувка, коварно, подло, те предаде. Но Ти търпя, биха те, ругаеха те, унижаваха те и всичко Ти търпя за мен и за моите брати и сестри, за да можем сега да ядеме от Твоето тяло и да пием от Твоята кръв. И Ти умря на Голгота, разпънат на кръста в страшни мъки. Ти понесе на гърба си греховете на целия свят. Ние това не можем нито да го разбереме, нито да го узнаеме, нито да го почувстваме. Но ние Ти благодариме, че умра за нас. Господи, благослови ни и помилвай ни. Прости ни всеки грах, неправда и беззаконие. Ако има наследствена обременена, покри всичко с Твоята кръв. Господи, пристъпваме към Твоето тяло. Ще пристъпим към Твоята кръв. Господи, помогни ни със страх и трепет да пристъпваме, за да не получиме наказание, за да не бъдем наказани, но да бъдем и царени. Молим Те за брат Панталей и за всички други, които в момента имат проблеми и са болни, когато вкусат от Твоето тяло, и цари ги, Господи. Нека силата на изцарението да мине от Тебето на главите им до пръстите на краката им. Същото и за Николай. И него го изцари. И другия, ако има настинали бол, и цари ги и помилвай. Молим Те за Кристина. Този дом, Господи, е в голяма мъка. Моля Те, Господи, за този съд, ако има някакъв съд в дома на сестра Розалия, който да е донесен с някаква цел и с някакво проклятие, ние Те молим да го откриеш. Амин. Да бъде изфърлен този буклук от дома. Амин. Тая меркост от дома им и тя да бъде изцерена. Амин. И благословена и освободена от бесовете. Молим Те, Господи, за всеки един от нас, помилвай ни, от глава на глава, от сърце на сърце, и изцерявай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай ноздри, изцерявай дихателни пътища, изцерявай бели дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси и черва, изцерявай бъбреци, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай мускули, изцерявай кожи, изцерявай
генитали. Амин. Изцерявай простати. Да, Господи. Изцерявай душевни заболявания. Милост, Господи. Молим и Те, Господи, бъди с нас и ръководи ни, и пази ни от всяко зло. Благослови и помилуй всеки от нас. Сега Те молим и чуй молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Свети и правени, да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна на третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети Господа, живодящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, селеска, и Апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигаме тия дрехи пред Теб, за да ги осветиш. Тия дрехи бяха тук, когато се чете Твоето Слово и сега ние се молим и Ти казваш, че всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. Освен това, ние вярваме на Твоите думи, Исусе, че всичко в Божия дом, в Божия храм се освещава чрез Оня, който го обитава. И ние вярваме, че Ти обитаваш това място, Души Святи, и затова издигаме тези дрехи, да ги осветиш. Освети людите, които ще получат тия дрехи. Освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата им. Всички болести, зли и нечисти духове, напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е предел място за вас. Амин! Стари Иоанна, чувам, два приказа чувам, проблема е духовен. Проблема е духовен, това чувам два приказа. Проблема е духовен. Това два пъти да си мисля, да, какво е, не знам. Еми, то е материален, но те ще има духовно. За Сандра, булимия ли беше? Сандър? Да. Да. Имам
виждам една фуния, брат Петре, така, доста голема фуния, като под синхронна Марина. Грешка, това е за следващо. Черна пешка, не виждам таблото с фигурите на шаха, само една черна пешка. Има нещо черно, има нещо, което трябва да се очисти. Алеша ли беше? Какво беше това? Португалия, Алеша ли беше? Алеша, да. За него е фунията. Фунията е за него. Алеша е повярвал в 50-та църква. Кръстен Святи Дух, проговорил на езици, след това отишъл при баптистите и там, при Иван Вълков, дякона е гонел Святия Дух от него, като го е наричал Сатана, посетял му млъкни и зле. Той е приел това нещо, заминава за работа в Португалия и сега го нападат разни бесове. Отишъл е при един православен свещеник и той му казал, това е от езика, който си говоря. Затова, какво да ви кажа, ако не вярвате, не дейте да хулите. Ако не вярвате, не дейте да хулите, защото ето го това е такъв резултат. Също и с Алексей. Аз мисля, че са руснаци. Той също е повярвал в 50-та църква. Попада между други християни. Те са му казали, че това е от дявола. И сега Алексей е психично болен. И те па са твърдо убедени, че в резултат на да говорим по езици, тия двама хора са били облада. Разбирате ли какво става? Да. Може ли? И сега той се кара по мен от Португалия ми и вика, там и карат. Аз съм убеден, че това говорене на езици от дявола. Исус Христос говори, и аз му говоря по телефона. Ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти даде? И колко повече вашия небесен отец ще даде Святия Дух на ония, които му искат? Това Христос лъжец ли е? Какво говориш? И затова си на това да рече. Защото си послушал тези лъжи очите. Говоренето на езици от дявола. Така ли пише Библията? Така ли пише? На 22 места се говори за говорене на езици. Нали аз от тази брошурка, нали сте прочели там? Още от първите векове. Един, първи век, втори век, трети век, четвърти век, пети век. Има хора, които свидетелстват за говорене на чужди езици. Свети Ефрем Сирин. Отива в Египет, не може да се разбери там с един свят човек. И Бог дава и на единия той да разбира сирийски език, той да разбира Египет. И Господ им дава такива дарби. Свети Василий, когато се моли за Ефрем Сирин, Ефрем Сирин не знае гръцки, той знае само сирийски. И изведнъж той почва да разбира какво Свети Василий говори на Ефрем Сирин. Това не е от вчера, това не е, не е измислица. Не е измислица. Ето тия двама души са закъсали поради фалшиви учители. Отречи се от езиците и ги нападат зли духа. И те се отричат. Не само се отричат, но хулат. Почват да хулат. Аз не знам какво са говорили. Но казва го и пак го казва. 20 години Дерек Фрид е вярвал, че дявола не може да говори други езици. 1050-ти вярват, че дявола не може да говори други езици. И когато Дерек Фрид отива в Африка,
отива при една тузенка там, дето знае само тузенския си език и гонат с местния пастир, гонат демона от нея, демона отговоря, няма да излеза, защото вие не сте обучени. Отговаря на чист английски език и той се паща за главата. Дявола говори английски език. Ми дявола знае и български език. Какво си мислите? Че дявола не знае други езици. Обаче, когато се молиш и искаш от Бога, Господи, изпълни ми със Святия Дух. Дай ми Святия Дух. Може да не ти даде език. Това учение, че единствения белък език не е верно. Не е верно. Сега, мислите ли, че Свети Йоан Кръщатски, който е изцерявал с една дума Господ чрез него и е възкресил мъртво дете и че той нема Святия Дух, защото не говори език? Или някой от тия големи свети и апостоли и евангелизатори? Най-малката дарба е говорен на чужди езици. Най-малката. А по-голема от най-е тълкуване. А още по-голема пророчество. А още по-голема, нали, да не говорим и там, за директно ръководство от Святия Дух. Какво да ги правим и тия хора сега? Тия се молим за те. Алексей не иска да види никой. Ни от 50-ти, ни от баптисти, от никой. Затворил се, заключил се, не иска да види жив човек. Оре там пищи от Португалия. Мъчат ме духовете. Мъчат ме духовете. И ние се молим, освободи ги Господ. Смири се за тия хора. Смири се за тия нещастни хора. Защото, искам да ви кажа, по църквите и тук идват хора. Ела дома да се молиме, Господ да те кръсти със Святия Дух. Извинайте, ама трябва да се кажа. Нашия брат, тука, да извинява, че си, няма да кажа името на майка му. Вика е една сестра наша, ела вика да се молиме Господа да те кръсти Святия Дух. И тя отива, молят се и почва да й говори Святия Дух, в кавички Святия Дух. И Святия Дух й казва, брата да ми прости, ама това е за ваше на... Опомням, служи 300 лева в този чувал и сутринта ще го напълна с пари. Слага 300 лева в чувала, става сутринта 300 лева. И тя му казва, ти ми излага. Не, аз напълних чувала, обаче дявола сутринта ги открадна. Какъв белек е това? Какъв белек е? На Святия Дух ли? И тая сестра се подвизаваше между нас тук и води хората да ги кръщава. И доведе дъщеря си с малко дете, да се молим и за детето, да го представи, нали? Не да се кръщава. Питам, къде е бащата? Ами тя не знае кой е бащата. Тя не знае кой е бащата. Тая сестра кръщава хора, а дъщеря и не знае кой е бащата на детето. И как не знае, бе? С кой спас, с кой прави сек? Еми с един таксиметров шофьор, с един брат от Божия църква, с един брат от не знам коя църква. И тя не знае кой е дете. И тая жена, за това ви казва, внимавайте с тия кръстници. Внимавайте с тия кръстници, защото не знаете на какви духове са и какво може да ви завъртат. Кръщава ли Господ? Днес. Кръщава. Кръщава и днес. Кръщава хиляди хора. И кръщението, какво е? Преди малко чете. Какво е? По какво ще се познае? Познанието ли? По какво? По силата. Има ли във вас сила да се противите на греха? Ами не имаме сила. Имаш ли сила да откажеш цигарите? Немам сила. Имаш ли сила да откажеш алкохол? Немам. Е, какъв Святи Дух има в тебе? Ама аз говоря на езици. Какво като говориш? А си роб на цигарите, на алкохола, на секса, на порнографията? Роб!
Разбрахте ли ми? Трябва да имате сила да отсичате греха, да му се противите. И като му кажете на лукавия, махне се от мен, той да се махне. А не да кажа, няма да се махне. А защо няма да се махне? Защото има база в теб. Защото има някаква база. Няма да излезе. Защо няма да излезе? Разбрахте ли ми? За тая дума, за тия думи на Дерек Прейс, 50-те лидери го отвърлят. Защото е казал една истина. Той говори истина. Тая туземка не знае английски език. А тя говори на английски. Вика, няма да излезе. Дявола отговаря, няма да излезе. Вие не сте обучени. Вие не знаете как да ме гоните. Вие не знаете как да ме изгоните. Алексей и Алеша, милост Господ, объркани хора, объркани хора. Затова не се подвеждайте, не бързайте. Грешка правят уния християни, които фащат някои християни, водят го дома и почват. Вики сега кръсти, прости, кръсти, прости. И брат Лата викаше. Почвай да повтаря сега. Врата прозорец, врата прозорец, че вие ще се обърка дома и ще кажеш някоя дума, която нито е врата, нито е прозорец. Тук дойде една сестра и казва, аз съм кръстена святия. Говори ви към на език. Ама не мога. Е, нали си кръстен? Ама аз имам белек език. Е, къв ти е белек? Дай да го чуваме, да го видим и белек. Нали имаш белек? Еми, едни сестрице молиха за мене, молиха. И накрая ми викат, повтори тия думи. И аз ги повторя, слава на Бога, Бог те кръсти си святия. Бог е кръстил. Кръстена ли? Не. Не. Това е лъжа. За да разберете колко фалшиви неща има, искам да ви припомня нещичко. Действителен случай. Виктор Вирчев е пастир на църквата в Бургас. Там идва една жена, която иска да вярва в Бога. И те се молят над нея. Тя се покаява. Приема Исус Христос. Но е подла и коварна. Това не знае никой. Святия Дух, там има 100 души кръстени Святия Дух, уж ги води Святия Дух. И се молят. И тя изведнъж проговаря на френски език. Слава на Бога, Бог те кръсти Святия Дух. Това е действителното. И почват да я водят по време на комунизма от дом на дом, където има молитвени групи. Тя обикаля всичките молитвени групи, отива в милицията и ги предава. И те ги изловили всички. Оказва се, че това е човек на държавна сигурност, учителка по френски език, отива там и направя този експеримент. И как не се намери един в тия 100 или 200 души да разбере, че тя е фалшива? Как не се намери? Защото сме наивни християни. Липса дарбата, разпознаване духове. Е, тя е по-важна. Казвай, брат. И още едно. За страниците ги спомена няколко пъти, сега последват ги спомена. Ясно, неясно, но виждам една подрана и разпъната кожа. От какво животно не знам. За страниците, разпъната кожа. Имам си моя, разбирам, а не мога казвам. Е, ми кажи го твоето разбиране, може да е правилно толковане, каква е тази разпадната? Не, поне това е вече от мене, което ще го кажа. А? Това е вече от мене, което ще го кажа. Не, кажи го, всеки има право на мнение. Добре, казвам го, ти преди време говори, че в чужбина българите ги карат да работят по 16 часа, значи събира от тях по няколко кожи. Това е правилното ти разбиране, точно така е. Карат ги по 12-16 часа да работят, а те защо работят? Защото са алчи за пари. Те искат отведнъж да забогатеят. И после тия пари ще ги дадат за лекарство. Разбирате ли какво става? Никой не може да ги задължи повече от 8 часа да работи. Ама те и другите работят. Еми, и другите работиш. Защото ти можеш да издържаш сега. Но то се натрупа, натрупа, натрупа върху здравето ти.
и после ще клекнеш отведнъж. Казвай. За бележките. Значи бележките се превърнаха в бели птици, които и летяха в небето. Вярвайте, че бележките са в небето. Така. За Сандра, която е с булимия. Значи, ако има мирния договор, да се покая, иначе не виждам. По мирния договор, покаяние на Сандра. И молитви, и ние ще се молиме да я освободи този дух. Това е дух, демон. Сега това е от мене, което ще кажа. Милена и Годеникай. Да? Могат да заживеят в друг град, който е различен от техните. А, това е решение. Да си изберат друг град. Жена след катастрофа, тя знае ли за мирния договор тази? За кой беше това? За кой? Жена, която е катастрофирала и има силно... Знае. От Добрич мисля, че... Трябва да се покая по мирния договор и другото, което може да направи е да й направят скенер на главата. Да, правили са и скенер, нищо не откриват. Това е страшно. Нищо не откриват, добре. Това е лошо, че нищо не откриват, никакво лекарство не действа, а главата за страшно главоболие. Според мен има нещо окултно. Теди братя, които са с демонични атаки, явно не познават мирния договор. Не са чували. А, не са. Тия двамата не са чували. Даже там негови роднини искат с единия да се срещнем и той обаче отказал. Казал, не искам никого да чувам, никого да виждам. И той сега си мисли, че като отишъл в евангелските църкви и оттам се е получил. А той имал някакво натоварване, имал е някакво окултни грехове и при срещата с Святия Дух, тогава се получава реакцията. Така, те нямат шанс, освен да се покаят по някакъв начин. Не виждам. Еми да слушат, те ни слушат, да слушат и да чуят. Покаяние. Покаяние, не слушай нито този човек, който ти говори, нито оня. Еми си Евангелието, чети там в Евангелието, вярвай това, което казва Господ. Има Божие Слово. Ако могат да намерят мирния договор в интернет. Има го в интернет, само че го няма на португалски, но го има. Аз ги мисля, че и двамата, че са руснаци, ама те не са руснаци. Но за да кръсти, да го кръстат Алёша, значи моята съседка, дали Царство и Небесно, беше си кръстила сина си Бодьони. Бодьони, сина и се казва Бодьони. Аз учех в 24-то едино като дете, имаше две момчета. Единият се казваше Хико, а другия Стако. А действително с имената им на първия беше Хитлер, а на втория Сталин. Хико и Стако. Един и същи баща кръщава големия си син Хитлер, а малкия Сталин. И тия си махлата вика, Хитлер и Сталин са брати. Как така? Еми така, брати. Така, за българите в чужбина. Това така ми пак е от мене, но мисля, че е добро да бъдат изобилно благословени и да гледат славата на Бога. Амин. Както им беше, както му беше дадено от преди създаване на мира. Да донесат оттам, да дойдат, да познаят вярата в Бога. За брат Пантелей и за брат Николай. Да повярват това, което искат да получат, т.е. да бъдат изцерени. Така и за дрехите.
значи над дрехите гори огън. Мисля, че това е огъня на Святия Дух, който би помогнал на всички болни да бъдат изцерени. А и вие бъдете изобилно благословени, Бог да ви даде сили, да вземете вечерята и да се почувствате благословени. След Господната ви моля и се помолиме за Страй Банка, за брат Ради, защото вижте там нещата са много тези, за също за Стра Райда. Не се нареждайте отново тук, колко пъти говорим едно и също нещо. Болен ли е някой, той сам да се моли. Зле ли страда някой? Зле. Да призове църковните презвитери да го поважат с масло Господне. Ако не страдаш зле, моля ви се, малко имайте милост към мен и към брат Димитър. Ако не сте зле, не се нареждайте всичките тук сега отново да ви миросват. Отново. Сега ние се молихме за вас. Ами вярвайте го, бе, хора. Вярвайте, че Бог ви чул. След това ще вземете от тялото на Христос, което ни изцерява. Ще вземете капчица от кръвта на Исус, която ви спасява. И вие, като дойдете тук да ви помазваме, вие другото го отпадят. Все едно, като това не е важно. А то това е най-важно. Най-важно е Господната търма. Причастието. Ставаме причастници с Неговите страдания и с Неговата слава. Ставаме причастници. И след това, айде, наредите се тук всичките отново. Ама ние не имаме душа вече с Него и на възраст сме. Е сега, ако постоим още малко да се изправим, да се молим, ще усетите. А вижте ме сега колко, 2,5, сега е 6. На крака. Благодаря на Бога, че ми дава сили. Амин. Ама накрая вече издишам. Издишам и нямам и душа, дали и сили да ви помазвам. Затова, извинявайте, след Господна трапеза, само тежко болни, само тия, които влизат болни, само те. Моля ви се. Добре, брат Димитре, се повядам. Добър ден, слава на Бога, много се радвам, че ми да участвам в Господна трапеза. Искам само няколко думи да ви кажа. Аз съм малко нестандартен проповедник и много лош. Брат Петър говори за разликата между този свят и вярващи. Словото дава определение за този свят, в който ние живеем. Исус Христос, знаете ли как нарече света? Зъл и прелюбоден род. Това е светът. А апостол Петър, когато говори на 50-те, се казва: избавете се от това порочно поколение. Е, той е свят, ние живеем. Защо искате да бъдете като този свят? Бог прави разделение на този свят вертикално, отгоре до долу. Ние делиме света хоризонтално. По-богат, по-беден, по-учен, по-научен, по-голям управник, по-малък управник. Бог дели вертикално. С мен, против мен. Логиката казва, терцио над дотор. Трето положение няма. Или си с Бога, или си против Него. И изберете и вие от коя страна сте. Или сте с Бога, или сте с този свят. Ако сте с Бога, вършите това, което Бог иска от вас. Защо казвате, че не може да го вършите? Бог казва, че можете. И казва, не съгрешавай, но ни дава сила да не съгрешаваме. Искам само малко още не да ви кажа.
Какво да правим? Много от християните се питат, ама дали е така? Какво да правим? Ако това, което вършиш, те приближава до Божията святост, свърши го. Но това, което вършиш, те отдалечава от Божията святост, не го върши. И това е, което трябва да прави. Какво? Ама това да го прави ли, това да не го направи? Ако те приближава до Божията святост, свърши го. Не да питаш този или онзи, но ако това, което върши, те отдалечава от Божията святост, не го върши. Това е практическа работа, която трябва да правим. През седмицата размишлявах в това, защото почти цяла, през всеки ден имаше още в началото катастрофи, катастрофи, катастрофи. И аз се размишлявах защо. И тогава дойде тази мисъл от посланието на апостол Йоан, първото послание. Всяко беззаконие е грях. Всички шофьори престъпват законът. Последствията са грехът, а грехът е наказание. Вие като шофьори престъпвате ли закона? Спазвате ли правилника? Всяко беззаконие е грях. Това казва словото. Ама така е. Няма. Всяко беззаконие е грях. Не спазваш правилника на движението. Нарушаваш закона, значи вършиш грях. И мислиш, че носиш последствия. И точно това е последствията в нашата страна. Никой не спазва законът. Вие спазвате ли го? Има един роман, Жен без шафе. Той е един австрийски писател и той използва в своите романи много приказки, които иска да каже нещо. И там века в една държава работите ни вървали добре. И царът, кралят повикал 5-4 души философи, мъдреци да разгледат живота в държавата и да изявят причината. И аз съм запомнил само едната, защото беше интересно. Единият философ написал, сторцата имала ограда, стена, която защитавала града, обаче имала 4 входни врати. И първият мъдрец написал на първата врата: в тази държава няма закон, затова не вървят нещата. И ние сме същата държава. В тази държава няма закон. Какво искате да вървят неща? Ми няма да вървят. Защо? Всяко беззаконие е грях. Това, което исках да споделя с вас, значи трябва да Господ ни разделя този свят. От коя страна сме? От Бога или против Бога? Логиците, философи казват, трето положение няма. Или си с Бога, или си против Него. Трето положение няма. Казано Terzo non datur. Бог да ни благослови. Но сега ще участваме Господната трапеза. Ще си спомним за смъртта, страданията на нашия Господ Исус Христос. И само две неща да запомните. Центърът на цялата Вселена е Господ Исус Христос. Няма друг. Той е центърът. И искам у дома да си прочете посланието към Колосяните. Чрез Него Исус Христос и за Него бе създадено всичко. Той е център. Центърът на християнството е изповядан Христос
на Голготският кръст. Христос на Голготският кръст. Христос умря за греховете на целия свят. Умря за греховете на мен. Умря за твоите грехове. Това е центърът. Христос на Голготският кръст. Или го приемаш за Господ, или го отхвърляш. Или си християнин, или не си християнин. Друго положение няма. Христос е умрал за греховете на теб, на мен, на целите. Христос умрал ли за греховете на теб? Приял ли си го за Господ? Значи трябва да участваш в Неговата трапеза. Това правете за много споменание. Той иска да помним. Защо? Защо иска да го помним? Защо не казва, помнете Възкресението? А помнете това правете за мое възпоменание. Да си спомнене за неговите страдания. Да си спомнене за пролитата кръв. Да си спомнене за това тяло, което бе разкъсано от тези рани. За да пазим себе си от грехът. Това са благодатни средства, което Христос ни е дал. Чистото да въздейства в нашия дух. Да пазим себе си от грехът. Защото грехът беше причината за неговите страдания. И като знаем, че трябва да участва в неговата трапеза, апостол Павел дава, бягай от греха, бягайте от греха. И затова Христос ни дал тези средства, които да въздействат върху нашия ум, върху нашия дух, за да пазим себе си от греха. И той иска винаги да си спомним за неговите страдания, да си спомним цената, която бе платена за моят, за твоят грех. Апостол Павел обяснява на римляните посланието към римляните, 6 глава, 23 стих. Заплатата на греха е смърт, а Божия дар е живот вечен. На Голготския кръст стана размяна на нещата. Христос понесе заплатата за мен, за те, за грешникът, а ни дава вечен живот. Къде става? На Голготския кръст става размяната. Там. Защо? Четем в посланието към коринтяните, първото послание, 5 глава, Бог бе в Христа. Бог бе в Христа. Примиряваше света със себе си, като не вменяваше на човеците прегрешенията. На Голгофския кръст е Бог в Христос. Там той понася моят грех, твоят грех, понася смъртта и дава вече живот. И това Христос иска да помним. Той умре за мен. Аз имам едно 4 стиши, което го приготвям за децата. Христос ме обича, той умре за мен. Аз го обичам, той живее в мен. Малко кратко. Христос ме обича, умре за мен. Аз го обичам, той живее в мен. И това, което Христос извърши на Голготския кръст, иска да го помним. Неговото тяло, да разкъсам, разкървавено и там почна да се пролива неговата кръв в тази грешна земя. И тази кръв чисти от грехът. Чисти грехът, зато тази кръв е пролята тук на земята.
не някъде другаде, не някога ще бъдем. Тя ни чисти и сега от гривът. Защо? Пета глава Откровение, там апостол Йоан вижда пред престола олтарят Божия тагнец като заклан. Там го вижда апостол Йоан, вижда Христос като агнец заклан за нашите грехове. Е тази явление, това, което вижда апостол Йоан, това е пред лицето на Бога Отца. Той вижда и сега своя син заклан за нашите грехове. И това възбужда неговата любов, неговата милост, неговото прощение, че ние вярваме това, което Той е направил чрез Твоя възлюбен Син. И да възпламенява неговото сърце. И Той показва своята милост, заличава греховете. Затова апостолка, кръвта на Сина Му, Исус Христос ни очиства от всеки грех. А Христос иска да помним, че тази кръв е пролята за нашите грехове и за нашите престъпления. И като взимаме от хляба, това вече не е хляб. Това е телото на Господ Исус Христос. Проблемът на много християни, че не вярват в истинността на Божието Слово. Христос казва, това е моето тело, ама как става? Ама той ти казва, че е. И ти какво искаш да знаеш? Да знаеш ли? Няма да го знаеш, то не е за теб. Христос казва, че е неговото тяло. И щом взимаме от този хляб, ние взимаме неговото тяло. И затова апостол предупреждава да правиш разлика. Това не е вече хляб. Това е тялото на Господ Исус Христос. Ако не правиш тази разлика, ти вършиш грях. Съгрешаваме, така пише Словото. Против тялото и кръвта на Господ Исус Христос. Не каза, съгрешаваме против хляба. Съгрешаваме против тялото и кръвта на Господ Исус Христос. Това е Словото. И ако не правим тази разлика, ни носим последствията. И какво ни казва апостол? Мнозина от вас са болни, а някои починали. И виж как Бог е все пак милостив. С това биваме наказвани тук. Защото ни вярваме, че Исус е Божий Син. Пресмив за нас пази, ама не сме послушни. Не вярваме в Неговото Слово и казва, с това се наказваме тук, за да не бъдем осъдени през вечността. Милости Господ, не можем да разберем. Когато взимем от хляб, ние ставаме съпричастници на светоста на Господ Исус Христос. Неговото тяло е свято. И брат Петър каза, то ни изцелява, защото усещава ни. Вземе от чашата кръвта на Господ Исус Христос. Ни очиства от грехът, телото ни освещава и ни изцелява Негото. И затова апостол казва, внимавайте. Внимавайте. Правете разлика между тялото и хлябът. Това не е вече обикновен хляб.
Не може да съгрешаваш против лявата, а съгрешаваш против тялото на Господ Исус Христос. И затова ни предупреждава. Не можем да смесваме нещо. Разделено. Светът, нечистивият и святият нямат нищо общо. Не можем да участваме в спиритични сеанси от любов, да видим от любописа, да видим какво става. Не можем да викаме духовете на мъртви, на починали, да участваме в спиритични сеанси. Не можем да гадаем по вътрешности на животни, по облаците. Не можем да отиваме при врачки, гледачки, при знахари и да участваме в Господня трапез. Едното, което изброих сега, е бесовска трапеза. Там участват нечисти духове. А това е Господня трапеза. Това е, което Господ Исус Христос ни предлага в Неговото тяло и Неговата кръв. Другото е, което бесовете предлагат и участват в тях. Затова двете трапези са несъвместими. Ако сме го правили, какво да правим? Апостол Йоан ни съветва. Ако речем, че няма грех, лъжем себе си. Истината не е в нас. Затова имаме първото прославяне на апостола. Научете го на изузбе. Да, много кратко. Ако не друго слово, поне първата глава. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Това е, което Бог може веднага да го направи. Ако изповядаме, ако сме вършили нещо, веднага изповядвай и той го очиства. Защо? Защото ми е угодно да показва милост. Това е нашия Бог. Угодно му да показва милост. Прочитате и също последната глава на пророк Михей. Там чете. Хвърля ги греховете ни в морските дълбочини, не ги смята за нищо. Очиства, защото му угодно да показва милост. И сега ние ще пристъпим при тази трапеза, която Господ Исус ни предлага. Кой може да участва? Който вярва, че Исус е Божий Син и умрал за неговите грехове и го приказа за своя Господ. Значи той е господарът на живота, господарът на него. И затова апостол казва, колкото път едете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа. Господ иска да си спомниме за неговите страдания и онова, което той претърпя на Голгофския кръст. И така, нека да говорим за хляба. Отче Святи и Прави, благодарим ти за тази скъпочена звезда, която ти даде своят възлюбен син за нашите грехове и престъпления. И сега ти се молим, Отче Боги, благослови и освети хляба. Благослови и освети людите, които ще вземат. То наистина да бъде за нашето изцерение. Да, Господи. Защото ти кажеш Словото си. Алилуя. В неговите рани ние си изцелихме. И затова се молим, Отче Боги, всеки един от нас, който вземе от този хляб, да. Ако неговото тяло има повреда нещо, Господи, да бъде съвършено и изцелено за слава на Твоята възлюбе. Благослови и освети хлябът. Благослови и освети людите, които ще вземат. Това моля с Неговите. Амин.
и призността, която хоризонт бе предадено. Взех тях пречупири, че вземите и ясти. Това е моето тело, което взема сега. Телото на Господ Исус Христос, което не избега ден. Ясти с благодарност. Боже мой, Боже мой, Христос си ме оставил. Защо стоиш далеч и не ми помагаш? Нито внимаваш на думите на устата. Боже мой, викам денем, но не отговаряш, и нощем, но нямам отдих. Отиси святи, който си възвишен между здравите хваления. На тебе уповаваха бъщите, уповаваха и ти ги избави. Към тебе извикаха, бяха избавени. На тебе уповаха и не се посрамиха. Аз съм червен, а не човек. Укорявано от човеците, презирано от милите. Всички, които ме гледат, ругаят ли се. От твоето устата си викат, киват с глава и казват, толкова на Господа, нека го избави. А след вечерята Исус взе чашата и да го изрече, вземете, пийте от нея. Това е моята кръв, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Отче святи и праведни, благодарим ти за тази скъпоценна кръв на Твоят възлюбен Син, което бе пролята за нашите грехове и престъпления. И ти се молим, Отче Благи, благослови, освети чашата. Благослови, освети людите, които ще пият от нея. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете. Защото ти казваш, кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим ти. Благослови, освети чашата. Благослови, освети людите, като ще вземат от тя. И ти се молим, както ни удостояваш, да участваме в трапезата на Твоят възлюбен Син, така да ни удостоиш, да участваме в Неговата слава. Това молим в Неговата. Амин. И след вечерята Исус взе чашата, благослови и рече, пийте от нея всички, това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господа Исуса Христа, което бе пролята. Пийте с благодарност в сърцата и душа. Отварят устата си, чиват с глава и казват, толкова на Господа, нека го избави. Нека го избави, понеже има благоволението в него. Но ти си, който си ми изведал из утробата, ти си ми научил да уповавам, когато бях на майчините си гърди. На тебе бях поставен от рождението си. От утробата намека ми, ти си мой Бог. Да не се отдалечиш от мене, защото скръпта е близо ми. Понеже няма помощник, много юнци ми обиколиха. Силни васански бикове ми окрижиха. Отвориха срещу мене устата си, като лук, който граби и ревен. Разгах се, като вода. Разлобяха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък. Разтопи се всред вътрешност. Силата ми изсъкна като човек. Раздах се като вода и разлобяха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък.
Разтопава се с вътре. Сърта ми изсъкна като черепка. И езикът ми прилепна за челюст. И ти си ми свел в пръста на смърта. Защото кучета ме доколиха. Тълпа от злодейци ми окръжи. Прободаха ръцете ми и нозе. Мога да преброя всичките си кости. Хората се изират в мене и ми гледат. Разделиха си дрехи. Аз от плота ми хвърлиха жребия. Ти знаеш как ме укоряват. Как ме постремява и ме постремява. Пред тебе са всичките мои противници. Огур съкруши сърце и страдам. Очаках да ме пожели някой, но нямаше ни. И отишите ми намериха и дадоха ми жлъчка за ядене. А в жежата ми напоиха сърце. Той бе презрян и отхвърлен на човеци. Човек на скърби и набитнал на печала. И както човек от когото отхръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетох. Той наистина понесе печел там и със скърбите ни се натовари. А ние го счетохме за отарен, поразен от Бога и на скърба ни. Но да бъде наранен поради нашите престъпления, биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието поради нашите престъпления, докарващо нашият мир. И с неговите рани ни си изцелихме. Всички ни се заблудихме като овци. Отбихме се всеки в своя път. И Господ възложи на него беззаконието на всичко. Той бе угнетяван на всички себе си и отвори устата си, като агне воден на клане и като овса, което престригачите си не издава глас. Така той ни отвори устата си, чрез отгледителен съд биде грабнат. А кой от неговият род разсъждаваше, че беде отсечен от стрисимата на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. И определиха му гробът между злодейците, но по смъртта му при богатият, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печала, като му направиш душата му принос за грях. Ще види потомството, ще продължи дните си и онова, което Господ е свършил. А след вечерята и въднес Матея записал и стяха хим и излязоха на Леонският хълм.
мира, който чрез кръвта на един и вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овците, нашия Господ Исус, да ни усъвършенства във всяко добро дело, за да вършим това, което е Неговата воля, действащ във вас, това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава във вечни векове. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в цялата страна. Амин. С Христовата църква по целия свят сега. Амин. И през векове на Амин. Амин. Алилуя. Алилуя.